Добър ден на всички! Добре дошли в Бърска стопанска камера. За мен е чест и удоволствие да открия днешната кръгла маса на тема Дигитално неравенство и разделение на пазара на труда. Това е инициатива на Бърска стопанска камера, която е посветена на развитието на дигиталните умения. И тази инициатива я осъществихме заедно с социалните ни партньори от Конфедерацията на независимите синдикати и в България и Министерство на труда и социалната политика и финансиране, разбира се, от оперативна програма развитие на човешките ресурси. В последните години бяхме свидетели на множество кризи. COVID. Високи цени на енергийните ресурси, инфлация, все проблеми, война наблизо, които никой от нас не, не очакваше, но пък проблемите с квалифицираната работна ръка в последните 10 години са непрекъснато съпътстващи работата на всички нас. В условията на ускорена дигитализация за нас е изключително важно да преосмислим начина по който се отнасяме към образованието и обучението. Особено важно за нас е и това преосмислене по отношение на обучението на възрастните. Защото в образованието има, има стандарти, има възможност, има определени часове, в които децата да, или студентите да учат, докато в работния процес това не е толкова лесно, пък и ние възрастните, за съжаление, имаме склонността да губим от а, така, това, което притежават младите хора и бързо да придобиваме знания. А, затова за нас е изключително важно а, и всички ние да преоценим ролите, които имаме за това, какво ще ни чака от тук насетне, ще можем ли да, да се справяме с това, което ни очаква. Ще имаме ли стимулите, ще имаме ли желанието да, да продължим да учим, да се обучаваме в нова среда с нови технологии, които изключително бързо, светкавично навлизат в процесите и на работа и въобще на, на живота ни. И затова аз днес съм благодарен, че сте тук да споделим с вас и резултатите от проучванията, които направихме, част от изводите, които, до които ние достигнахме за това, как можем да подобрим пазара на труда у нас с оглед на а, така бързо навлизащата дигитална трансформация. А, използвам повода да ви представя госпожа Светлана Дончева, ръководител на Центъра за управление на проекти във Бързка Стопанска камера, която ще бъде и модератор на днешната дискусия. Аз желая ползотворна дискусия и всички да си тръгнем по-обогатени и по-насърчени за това да работим в а, посока да а, помогнем на, да си помогнем на всички нас същност. Не да помогнем на някого, да си помогнем на всички нас, да си помогнем на економиката, да си помогнем на индустрията, да си помогнем на всички нас като личности а, да бъдем активни и а, да бъдем Такава фокуса на а, тези процеси. Госпожо Дончева, заповядай. Господин Митрев, Добър ден и от мене. Благодаря, че отделихте време да бъдем заедно на това събитие, което решихме да посветим на дигиталното неравенство и новото разделение на пазара на труда. А, това е тема, която все още е в периферията на общественото внимание, но за. Хората като нас, които следим отблизо процесите на пазара на труда и как промените в технологиите влияят върху същността на понятието труд, това е тема номер едно. Ето защо решихме да организираме тази кръгла маса, да съберем експерти от различни области, за да обсъдим отражението на дигитализацията върху новите умения на пазара на труда да обсъдим какви предизвикателства има пред компаниите, пред работещите и най-вече да се опитаме да очертаем основните, най-важните действия, които трябва да предприемат публични институции, социалните партньори, компаниите и не на последно място работещите, така че българската економика не просто да оцелее, а да се възползва максимално от този неизбежен процес на дигитална трансформация. И преди да представя участниците в Кръглата маса, ми позволете да ви поздравя с днешният Световен ден на околната среда. Независимо от това, че темата са дигитални умения, дигитално неравенство, искам да подчертая, че ние в Българска стопанска камера отделяме много време и по тази тема, и така се опитваме и в работата си да. Отговаряме на най-високите стандарти по отношение на това да пазим околната среда. И в този смисъл мога да споделя, че в рамките на този проект не беше отпечатан нито един печатен материал. А, може би сме спасили доста дравчета. И един акцент от, за днешния ден е са химикалките, които а, има всеки един на тази маса. А, те са създадени от рециклиран материал и нещо по-любопитно са произведени в Германия. Тост можем да предположим, че а, сме спестили и загуба на... А, сме спестили а, замърсяване от транспортните разходи, които евентуално биха били направени, ако те са произведени в Китай. Така че ви поздравявам с днешния ден на, на околната среда. И сега, кои са участниците в днешната дискусия? Госпожа Наталия Фремова, замесих министър на труда и социалната политика. Ивайл Калфи, изпълнителен директор на Европейската фундация за подобряване на условията на живот и труд. Светан Спасов, ръководител на управляващият орган на Програма развитие на човешките ресурси. Доктор Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенции в Българска стопанска камера. С нас е и доцент Петя Илиева от Института по философия и социология Доброслав Димитров, председател на управителния съвет на Българската работодателска организация иновативни технологии и на управителния съвет на Българската асоциация на софтуерните компании. Очакваме с нас, към нас да се присъедини Ионко Чуклев, който е заместник председател на управителния съвет на професионалната асоциация по роботика, автоматизация и иновации. Ясен Танев, експерт по киберсигурност, Любослав Костов, вице-президент и главен економист на КНСБ, доцент доктор Марияна Тодорова, футуролог, отново от Института по философия и социология Камбан, госпожа Мария Маджарова, изпълнителен директор на Телетек Електроникс и цветели на финансов директор на Папас Олю. Добре дошли на всички! Заедно с нас са и представители на браншови организации и компании, членове на Българска стопанска камера. Добре дошли на вас. В края на събитието сме предвидели време за вашите коментари, за вашите въпроси, но ако искате да участвате и да влезете в дискусията, сте добре дошли. Просто трябва да ми дадете знак, че искате да вземете думата. И така. Първо бих искала да дам думата на госпожа Ефремова. Министерство на труда и социалната политика е партньор в нашия проект. Ние много високо оценяваме това партньорство и трябва да кажа, че сме благодарни за подкрепата, която получихме през периода на изпълнение на този проект. Признавам си, че не едно и две предизвикателства имахме и се радвам, че ги разрешихме за, заедно. И сме в края на този, на този проект, бих казала, успешно финализиран с всичко, което сме предвидели да, да се случи. Заповядайте, госпожа Ефремова. Благодаря, госпожо Дончева, уважаеми господин Митрев, уважаеми господин Калфин, уважаеми колеги. На първо място, разбира се, искам да благодаря на Българската стопанска камера за организацията на тази кръгла маса по тема, която, да, наистина все още може би е в периферията на общественото внимание, но бих могла да кажа, че технологичният прогрес се развива не с бързи темпове, а може би с хиперзвукова скорост. И това поставя неизбежни огромни предизвикателства специфично към нашото национално българско общество. Така че темата е не само навременна, но темата следва да бъде на нашето внимание ежедневно. Дигиталната или цифровата трансформация все повече. Поставя темата за това, какви работни места ще имаме в близките месеци и години. Това, което аз наблюдавам, е, че развитието и на изкуствения интелект, но не само, поставя под въпрос включително и сектора като високите информационни технологии, който знаете. Всички знаем, че е добре развит в страната ни. Поставя под въпрос изобщо съществуването там на работни места от една страна, а най-малкото поставя под въпрос нивата на възнаграждения в този сектор. За нас това, разбира се, е тревожна тенденция, която виждаме. И още по-тревожната тенденция е къде се намира България в общия контекст на развитието на на дигиталния свят. Знаете, че за съжаление, нашата статистика е, че само 30% от трудоспособното население в България притежават основни цифрови умения. Основни. И не говоря за цялото население, само за тези, които са в между 16 и 74 години. Само 8% от хората у нас притежават дигитални умения над средните. На фона на това, 67% от българските граждани използват интернет, в сравнение с над 85% в Европа, но у нас интернет се използва в много по-малка възможност и степени в сравнение с това, за което използват а, а, хората в Европейския съюз и интернет. Знаете, ние използваме най-много за онлайн четене на новини, за осъществяване на някакви а, комуникации най-често с близки и роднини, докато интернет банкирането, електронната търговия все още са на доста по-низки нива в а, България. По отношение на бизнеса, внедряването на цифровите технологии от малки и средни предприятия достига почти само половината от средното ниво за Европейския съюз. У нас тези технологии са някъде около 25%, докато в Европейския съюз са над 55%. Големите информационните масиви, големите бази данни са нещо също, с което не можем. Да се похвалим като а, добри практики. Само 6% от българските предприятия използват големите информационни масиви, само 10% услуги в облак и за момента 3% използват изкуствени интелект. Така че пред нас стоят изключително много сериозни, тежки задачи, които нито държавата сама по себе си с своите публични институции, нито е, бизнеса сам не може да посрещне, освен ако не работим е, заедно. И в този смисъл, вашата е, кръгла маса днес, която организирате, поставя най-важния въпрос. Не само въпроса за дигиталните неравенства. Поставя въпрос за а, опасността от дигитална маргинализация на населението, което е по-страшната част, тъй като говорим за изпадане, за изключване изобщо от обществено-економическия живот на голяма част от населението. Това са обективните данни, които, ако могат да бъдат оборени днес на кръглата маса с по-добри цифри, аз бих била най щастливия човек на света. А, за съжаление, обаче, може би няма да чуем по-оптимистични цифри, но това не значи, че а, трябва да увесим нос. Напротив, каква е националната политика а, по отношение на развитието на обученията и уменията в страната и специфично за дигиталните умения? като оставим на страна сектора на формалното образование, разчитаме, разбира се, изключително много образователната система да положи достатъчно усилия, така че най-малките, не най-младите, най-малките да придобиват навременни дигитални умения. Министерството на труда и социалната политика е призвано и овластено и за щастие и притежава финансовите инструменти да обърне внимание на обучението на възрастни, обучението на работната сила в страната. Разполагаме с доста сериозен финансов ресурс, бих казала безпредседентен ресурс, който никога до сега държавата не е имала по отношение на обученията за възрастни, в частност дигиталните умения. Над 1,6 милиарда евро България е заложила от всички средства в националния план за възстановяване и устойчивост за дейности свързани с обучение на населението. Като може би някои от вас вече а, са запознати, други много, много тясно следят процеса. А, Министерство на труда и социалната политика изпълнява вече инвестиция в размер на 380 милиона лева, която е свързана с а, повишаването на дигиталните умения като предвиждаме над 500 безработни и заети лица до 26-та година да получат базово или средно ниво дигитални умения, като до средата на следващата година би следвало 200 000 от тези 500 000. Лица да бъдат вече обучени. Допълнително към това, над 100 000 лица ще имат възможност да придобият и да сертифицират вече съществуващите си дигитални умения. Тук ще отворя една бърза скоба, тъй като част от социалните партньори много. Активно се интересуват, ще участват, разбира се, в тези дейности, и ние не виждаме и начин, по който това да се осъществи без съдействието на социалните партньори. Ние в Министерството вече направихме много сериозни тестове по отношение на, на начина по който ще се кандидатства за придобиването на тези обучения, електронизацията на целия процес, така че да бъде лесен, достъпен за цялото население. Да бъде, разбира се, електронен, за да имат възможност повече лица да участват. На последната финална фаза сме от тестовете. Те показват много добър. Много добри нива, както на получаването на знанията с инструментите, които създадохме, така и много лесен начин по който се участва в сертифицирането на знанията, в придобиването и в получаването съответно на сертификати. Все още сме в тестовата фаза, но наистина резултатите са много обнадеждаващи. Изчитаме, че заложените електронни а, а, начини, по които това ще се извърши, ще могат да допринесат за достигането на тези а, много, изключително много амбициозни цели а, за обучение на населението в страната. А, също така предвиждаме до 26-та година да внедрим национална виртуална платформа за електронно обучение на лица над 16 години, а, като вече а, са много напреднали а, етапите във връзка с създаването на тази електронна платформа. Това е по отношение на плана за възстановяване и, у, а, възстановяване и устойчивост, а, но ние, както вече беше споменато, разполагаме с а, традиционния инструмент, програма за развитие на човешките ресурси. В тази програма сме заложили още 160 хиляди лица да бъдат обучени със средствата от програмата, също за дигитални обучения и умения и то най-вече в високите степени, така че да обхванем цялата палитра от нужни умения. И къде е ролята на този фонд на социалните партньори? Днес отчитаме един от проектите, свързан с, с развитието на дигиталните умения, който беше финансиран от старата програма Развитие на човешките ресурси. Изчитам, че. Това, което направиха всички социални партньори, в частност проекта на БСК, е, че осъществените секторни анализи ни предоставят една много ценна информация за това, какви специфични умения са необходими, дигитални умения са необходими по отношение на всяко едно работно място. Това беше работа, която е изпълнена от седемте проекта, които финансирахме. И те дадоха действително много сериозен акцент не върху общите дигитални умения, а върху специфичните умения за работните места, за различните професии и съответни длъжности. Така че да направим събирането между. Едно умение, което може да бъде категоризирано като обикновена ключова компетентност, като общо дигитално умение, с това, което е необходимо за конкретното работно място. Така че в този смисъл, всички, целият инструментариум, който беше изработен в рамките на проектите, унифицираните профили на общите ключови длъжности и секторните квалификационни рамки са изключително важен, ценен резултат, който ние ще използваме в развитието. На политиките, не само за финансирането на тези умения, но в развитието на политиките, които и ние имаме. Аз днес говоря в качеството си не само на последен ден, може би заместник министър на труда и социалната политика, но в качеството си на национален координатор на годината на уменията. Европейската комисия, заедно с съвета на министрите, не случайно обяви, периода 8 май 23 до 9 май 24 година за година на уменията. Това е така, защото уменията са най-важния капитал, с който вие, като работодателски организации, ще разполагате и трябва да акцентираме върху развитието а, в следващите години. Няма по-сериозно предизвикателство пред бизнеса. Развитието на технологиите е факт, но развитието на човешките ресурси без необходимите умения не може да се случи а, като развитие на економиката ни. Затова уменията бяха а, толкова сериозно поставени на дневен ред а, пред всички, всяка една държава членка, включително и пред България. Най-важното, което следва да направим в рамките на следващата, на тази година, която в момента се случва, е да говорим постоянно, така че до всички български граждани да достигне информацията за това колко е важно да развиват своите умения, колко много възможности има, защото възможности има изключително много, само трябва да бъдат потърсени. Колко много възможности дават самите работодатели за инвестициите в а, своите служители и работници, но и самата държава предоставя чрез Агенцията по заетостта и не само а, възможности за придобиване на умения. В в контекста на днешния разговор, включително и дигитални умения. Както вече казах, различни ще са мерките и процедурите. Някои от тях вече са в изпълнение, други предстоят да бъдат обявени още през тази година, така че да обхванем цялата палитра на възможности за обучение на населението по желание на самите а, хора могат да отидат в агенцията по заетостта да получат електронен ваучер и съответно да се запишат в курс, който те са пожелали а, сами да преминат. Ще има възможности за всички работодатели като, а, като компании да кандидатстват за обучения специфични за специфичния а, за специфичното производство, продукт, услуги, които произвеждат а, за Хората, които а, работят при тях, ще има възможност тези работодатели да изискват от агенцията по заедостта да подбере, да обучи съответните хора, така че по-късно да бъдат наети, така че всички възможности са разработени в рамките на програмата развитие на човешките ресурси, така че да бъдат на разположение. А в рамките на годината на уменията, всякакви такъв тип дейности, като днешната кръгла маса, всякакви информационни събития, ще бъдат оповестявани, включително и днешното събитие, част от календара на годината на уменията в България, ще бъдат оповестявани оповестявани на електронна страница, която в момента е в процес на разработване и до буквално две седмици ще бъде активна на страницата на Министерството на труда и социалната политика, така че да обхванем всички дейности, които имат отношение към развитието на уменията в страната. И в, може би, тук да спра, за да мога да участвам после по-активно и в дискусията за това, което предстои, за възможностите, за перспективите, за начина по който да продължим заедно да работим в посока на въоръжаване с необходимите умения на населението. Благодаря. И аз благодаря, госпожо Ефремова. Присъединявам се към вашия призив, че предизвикателствата на пазара на труда трябва да ги решаваме заедно. Публични институции, социални партньори, компании, пак ще кажа, самите работещи, всеки един от нас, участник на пазара на труда, трябва да осъзнае своята роля, своята отговорност и в екип да решаваме проблемите. Аз вярвам, че всяко предизвикателство е възможност, така че трябва да се възползваме от него. Господин Калфин, обръщам се към вас. Всъщност да кажа, че кръглата маса ще се проведе в две части. Първата част ще представим ще, ще има три презентации, които ще поставят основата за дискусията след това. Така че, първо към вас, господин Калфин, Настоящата ви позиция, предполагам, че няма нужда да ви представям, но настоящата ви позиция на изпълнителен директор на Еврофундацията ви дава възможност да ръководите провеждането на изследвания по социални трудови въпроси в европейски масштаб. Uh, промяната на технологиите и, на, и, и влиянието им на пазара на труда е една от темите, които изследвате много задълбочено. А, uh, така че за нас ще бъде много интересно и много любопитно да ни представите данни от ваши изследвания uh, и да се запознаем с общо европейската тенденция и да видим къде е България в сравнителен план. Заповядайте. Много ви благодаря, госпожо Дончева, уважаеми господин Митев, госпожа Ефремова ми колеги, аз също искам да благодаря на Стопанска камера и на социалните партньори и на Министерство на труда, че активно се занимават с тази тема. Аз разбира се, ще покажа няколко графики от изследвания на Еврофонд, за да да малко повече информация за това, което госпожа в ръвно, да каза, къде стои България между другите държави, основно по отношение на търсенето и предлагането на пазара на труда на хора с цифрови умения. Но преди това, ми се ще да ви обърна вниманието върху нещо, което намирам да за много важно и което се вижда и в изследванията непрекъснато на А Всички сме съгласни, че цифровите умения са важни, защото има нужда за тях в бизнеса и в економиката. В същото време сме свидетели и в България, и в други държави, че се създават много програми, които даже възможностите, средствата, които се отделят за тях, остават неизползвани. Или пък работни места остават незаети, въпреки привлекателните си условия. И ние се опитваме да погледнем малко и там. Всъщност уменията и цифровите умения са превозното средство, което може да заведе някой до една желана работа. Но за да бъде желана тази работа, тя трябва да има някои елементи. В смисъл, човек трябва да бъде мотивиран за да отиде и да се обучава в цифрови технологии. Иначе може да има всякакви програми, може да има средства отделение, може да има възможности, ако не се усети нуждата, всеки един човек да повиши квалификацията си, защото ще получи по-добро работно място а, или по-добри условия за работа или по-добри условия за живот, а, то тогава тези програми ще бъдат безмислени, защото няма смисъл, не се вижда. Вижда се превозното средство, но не се вижда крайната цел, къде искаме да ни заведе това средство. А, така че темите, свързани с качеството на труда и привлекателността на труда, също би трябвало да бъдат обсъждани. Тогава, когато се обсъждат. А, различни дебаланси, независимо дали са недостиг или свърх предлагане на пазара на труда. И едното и другото не са свързани само с механично. Примерно има недостиг на в цяла Европа е така, може би в целия свят на хора с цифрови умения. Нека да направим ни курсове и ще запълним недостига. Не е така. Ние България се конкурира с най-малко с европейските страни. Да не говорим, че в областта на цифровите технологии, силно с всички страни по света. И за да предпочита един специалист да работи в нашата страна, то трябва да, да бъде достатъчно мотивиран. И мотивацията не е свързана само с заплащането на труда. Това искам веднага да го кажа аз ще използвам и този форум да поканя всички вас, надявам се и социалните партньори, още не съм се обърнал към тях, но да имат активна роля. Еврофонд заедно с Иоактив, европейската медия, но в края на месеца правим едно събитие в България, точно по качеството на труда, в което ще представим изследвания на, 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 Еврофонд, какво прави едно работно място предизвикателно, привлекателно и какво може да се направи, за да Действително се насочи интереса а, на, на работещите към това работно място. А, но няколко а, а, таблици ще ви покажа сега, за да а, сравним и да видим къде е България в сравнение с останалите а, европейски страни. А, това е една таблица, свързана с а, а, дистанционната работа, която пък е пряко свързана с, а, с а, цифрови умения. А, показвам ви я не за друго, а за, за две неща. А, първо, по отношение на цифровизацията в, в економиката и въобще в живота, процесите стават изключително бързо. Така че тук не е важен самия процес на цифровизация, а скоростта на този процес. А, в а, рамките на един трудов стаж човек трябва непрекъснато да се, да се обучава и да се усъвършенства, ако иска да бъде в час с, с развитието на технологиите. Нещо, което е много по-различно от всички предишни така наречени революции в областта на, на, на индустрията и на на, на, на економиката. Така че тук скоростта има значение. На тази графика, която ви показвам, това са работните места, които се използват, които могат да се извършват дистанционно. В светлосинята, най не най-светлосините, тези най-низките, всъщност колонки, с използването на, цифрови, на на дистанционна работа преди COVID, преди, преди пандемията следващите са по време на пандемията. Ние виждаме, че по време на пандемията има страни, които стигнаха до 50% от работните места, работещи онлайн. А най-бледите, светло-сините колонки са наши изследвания, в които показваме теоретично кои работни места, колко работни места биха могли да си осъществяват дистанционно. Виждаме, че потенциалът е много голям. Въпреки, че има известен спад след COVID, очевидно, че в много повече професии, непряко свързани само с информационните технологии интереса, защото той и на работодатели, и на работници, и на обществото да развива тези хибридни форми на труд, ще нараства. Така че тук скоростта е изключително важна. А когато говорим обаче за развитието, примерно на, на дистанционната работа, има няколко неща, които трябва да се, да се споменат. Ако примерно 40% грубо или една трета от работните места в Европа биха могли да се работят дистанционно, две-трети не могат да работят дистанционно. В Смисъл, тогава, когато мислиме колко ще има нужда или колко хора ще имат възможност да вършат такава работа, тя от необходимост се превръща в вид привилегия или привлекателна, Страна на едно работно място. Другите две трети нямат възможност да го правят това нещо. И тук няма да влизам сега, освен ако няма интерес в обяснението какво се случи с, особено след пандемията и след бума на, на дистанционната работа, с професии, свързани с туризма, селското стопанство, транспорта, строителството. В които изведнъж изчезнаха хората и още повече се засилиха проблемите, свързани с работна сила. Част от възможността да се използват цифрови платформи за работа или дистанционна работа и въобще този елемент в работата беше много по-привлекателен магнит за много хора, отколкото връщането обратно в традиционната работа в ресторанта, хотела, на полето или, или, или където и да било друго. А Друго, което трябва да, да погледнем също във връзка с, с, с това е точно неравенствата с цифровата технология, точно неравенствата, за които и Вие, и вие споменахте. Равенствата са важни заради цялото общество. Тогава, когато има маргинализация в обществото, няма смисъл да го казвам аз, тогава цялото общество страда. А, виждаме, че а, дистанционната работа е повече насочена към хора с високо образование, а, с а, повечето жени. А, Живеещи в големите градове и получаващи високо, високо заплащане. Това са най-възможните и най-вероятните области или професии или групи от обществото, които биха могли да минат към, към този вид работа. Нека да видим какво се случва на пазара на труда. Аз малко ще размена поредицата на. На, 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 слайдовете. Това са предприятията, които използват роботи. Това е последната, последните данни, които са събрани. Те са от изследване на Еврофонд от 2019 година. Предвиждаме следващата година да подновим изследването, в което показваме какъв процент от предприятията работят роботизират. Ако гледаме на цифровизацията в индустрията като автоматизация, следващата степен на роботизация, след което имаме изкуствени интелекти, и, и, и по-сложни цифрови решения. А, роботизацията. А, България, тук ще видите, че не стои толкова зле. А, България стои някъде по средата по отношение на процент от а, предприятията, които, а, които а, автоматизират и използват роботи в, в, в своята дейност. А, в. А, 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 Използването на а, и, изкуствен интелект. А, ние виждаме а, няколко, което е по-горната степен няколко особености. Тук пак в България ние сме свикнали да се търсим към последните места. Сега не знам дали е някакво успокоение, че има по-зле от нас. А, но а, а, така или иначе, не сме, не, не сме на последно място също тук. А, това са предприятия. А, които използват интелект, технологии, свързани с изкуствен интелект, свързано с разбера на предприятието. И виждаме, че в цяла Европа тенденцията е колкото е по-голямо предприятието, толкова повече да бъде използването на изкуствен интелект. Структурата на българската економика е такава, че ние нямаме много големи предприятия, така че да имаме очаквания, че ние изведнъж ще се появиме в началната част на графиката, не е реално и не е необходимо да търсим такова нещо. А, но а, по принцип, а, а, сравнението с, с подобни на България държави, на движението към средните европейски равнища на използване на изкуствен интелект, би било да се би, би, било добре да се насърчава. Разбира се, тук няма да влизам в какви са политиките, които или защо фирмите биха взели решение да използват повече изкуствен интелект. Те са свързани с човешкия ресурс, но те са свързани също с финансови ресурси, свързани с пазари, свързани с конкурентоспособност и така нататък. А, а, виждаме а, а, още една графика, която искам да ви покажа. А, използването на изкуствен интелект по сектори което също е важно по отношение на структурата на економиката и, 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 и търсенето на подобни технологии и съответно на хора, които могат да работят с подобни технологии. Не е изненада, че най-много се използват в информационните и комуникационни технологии, но също така в административните услуги и аз си мисля това към госпожа Ефремова, може би и към колегите от Държавната администрация – това желание за повече цифровизация не може да се остави само на бизнес или на частния интерес в социалните мрежи, някой да се разхожда. Колкото повече държавата въвежда електронни ни услуги, електронно управление, толкова повече се стимулират хората да се, да се обучават на тях. За мен и държава е без гишета. В смисъл администрация, в която човек може да седне по 24 часа, 7 дни в седмицата и да свърши работата през компютъра, отколкото да гледа работното време, обедната почивка и да се така, да, гишетата отпред се навежда ниско. А, така че администрацията и административните услуги са изключително важни. А, разбира се, професионални, научни, технически дейности. А, може би изненада за някои, но все повече се е, използва изкуствен интелект в е, области, в които има недостиг на работна сила. В смисъл, хората се заместват от компютри е, и това допълнително задълбочава е, проблема, в е, свърза с е, качеството и уменията, които, които хората притежават. Виждаме, че в сектори като е, е, туризъм, транспорт, е, е, строителство. Е, Използването на, на изкуствен интелект се увеличава и това е пряко свързано с недостига на, на, на хора. В смисъл, действително, буквално хората се заместват от машини, което не е, не е лоша тенденция. Ние не трябва да гледаме на тази тенденция като, като лоша тенденция или като някаква застрашаваща работната сила. А по-скоро трябва да гледаме на тази тенденция като нещо, което е факт и което трябва да бъде съобразено с условията на труд на всички останали, които пък не могат да бъдат заменени от изкуствен интелект, за да не се създаде още по-непривлекателно работно място в тези сектори, в които така или иначе е нараснал, нараснал недостига на работна ръка. Ако погледнем предлагането на пазара на, на работна сила с хора с а, цифрови умения, тук вече си стоиме в задната част на таблицата, в тази, в която хората като цяло имат по-низки цифрови умения. Госпожа Ефремова спомена това нещо. Очевидно е, че всички усилия за увеличаването на, на, на цифровите умения на, на, на гражданите, на хората, на работещите, не само на работещите, на всички граждани е много важно. Забележете, че страните са с най-висока производителност и най-висок продукт, брутен продукт на глава от населението са и с най-високи цифрови умения. В смисъл, пряка е връзката между уменията на хората в обществото и. Да го кажа, богатството на държавата, или, или брутния вътрешен продукт на глава от населението. Ако вземем този, този показател за, за измерването му, а, в което действително има смисъл да, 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 да се инвестира изключително ясен е този, този, този показател. А, в цифровите технологии не случайно и не изненадващо, че липсата, търсенето на специалисти е най-високо. Но цифровите технологии и, и целият информационен и комуникационен сектор, той бързо се развива, той е много очевиден, но да не забравяме, че той заема в Европа около 2-2,5% от работната сила. Това е размера по отношение на пазара на труда на, на, на сектора информационни и цифрови технологии. Така че там търсенето е много високо. Изкуственият интелект влиза много бързо в информационните и комуникационни технологии, но това, което е важно да се отбележи, е, че всички останали сектори а, а, започват да търсят а, все повече специалисти с а, високи компютърни умения а, и дигитални умения. Така че, а, да, тук е много, много ясна а, а нуждата. Отново, България не е най-накрая. Примерно, имаме. Така добри сравнително показатели с сравними страни, на, на умения, специално в, в комуникационния сектор, което говори и за неговата конкурентоспособност с България, защото най-лесна е мобилността в сектори като информационните технологии в различни държави, но има много повече да се много повече път да се мине, и то не само в, в този сектор. А, само да видя дали някоя табличка изпускам, защото. А, а, да, ето, а, това, е, това ви показах. А тази а, е последната, която бих искал да ви привлека вниманието. Като говорим, че всички сектори имат нужда от хора с цифрови умения, а, това са видовете а, дейности, в които са най-високи. Изискванията за хора с цифрови умения, и отново тук има разделение по големина на предприятието до 50 души, от 50 до 250 на 250 души. Това са средни данни за Европейския съюз за страните за 27 страни-членки. Виждаме, че дейности като маркетинг, производство, администрацията, управлението до някаква степен. Логистиката, разбира се, сигурността, и, и, и киберсигурността, особено, с секторите, в които изключително много се търси, и то все повече хора с, с цифрови умения. Последно време все повече нарастват и изкуственият интелект и неговата, неговото участие в процесите, свързани с човешки ресурси, управлението на човешки ресурси, където пък Европейския съюз се захвана в момента с законодателство, докъде точно може алгоритмите да управляват човешки ресурси, къде трябва да се намесва човешко решение. Така че, ако мога да обобща и с това да завърша, Изключително динамични са изискванията, не са само насочени към информационните и комуникационни технологии. Необходимостта от цифрови умения е много по-голяма. Връзката между цифрова компетентност и богатство на една държава е абсолютно пряка. И това е един от, от елементите, които, които би трябвало да се следят. И мотивацията на хората да се насочат към повече обучение, по-добри умения, повече качество на. Цифровите познания е свързано с пряката полза, която те биха видяли в по-добро качество на труда, в по-добро качество на живота, за да са мотивирани да участват в този процес. Благодаря. Благодаря и аз, господин Калфин. Видяхме, че дигиталната трансформация се разгръща в различна степен, с различна скорост в различните сектори. Видяхме къде стоим и ние по някои от показателите. Uh, наистина прави впечатление, че по показатели за надряване на роботи в предприятия не стоим никак зле на фона на, на цялата европейска да uh, картина. <съпи> Сега предлагам да преминем от европейският контекст към националният контекст и да, и да видим каква е, какво е състоянието на работната сила в България. Подготвени ли са в достатъчна степен работещите в България за навлизащите цифрови технологии? Какви са пречките пред някои от индустриите в България за внедряване на тези технологии, за по на дигитализация и какви са заплахите за работните места. Давам думата на доктор Томов, който ще представи резултати от изследванията, които проведохме в рамките на нашия проект за развитието на дигиталните умения. Заповядайте, доктор Томов. Извинявайте. Госпожо Ефремова, господин Калфин, всички колеги присъстващи, още веднъж благодаря за възможността да участвам в тази кръгла маса. Времето е много кратко, аз ще маркирам резултатите. Ние разполагаме с информационен портал по проекта. Всичко това, за което говоря, е качено там, който проявява допълнителен интерес може да се запознае. Проекта е вече предфинализиран. Работим по неговия последен, девети етап. Какво осъществихме до момента? Действително, в 16 економически сектора проведохме задълбочени изследвания, анализи на състоянието на предприятията в областта на дигитализацията, проблемите, трудностите. Проблемите свързани с уменията, състоянието на уменията. Така че всеки сектор разполага с една картина, която фиксира текущото състояние. Разработихме стандарти за компетентност, на дигитална компетентност, на ключовите професии и длъжности в тези сектори. Под ключови разбираме. Тези позиции, работни места, професии, които имат най-висок принос в крайните резултати, в бизнес резултатите на секторите. В помощ на работодателите разработихме методики, методически указания, програми за обучение в специфични дигитални умения, неформално обучение. Създадохме секторни съвети по уменията, които приеха секторни квалификационни рамки като основа за взаимодействие с всички заинтересовани страни, не само бизнеса, и образованието, и другите институции, които оперират на пазара на труда, за повишаване на специфичните за конкретни економически сектор умения. Създадохме електронни инструменти за оценка на дигитални умения, платформа. Те са достъпни онлайн. Те ще продължат да бъдат използвани след като ние приключим с по този проект. Тествахме на около 600 лица работници си и служители в предприятията. Уменията, дигиталните умения, ще ви представя резултатите. Създадохме електронна платформа с 36 електронни курса за обучение, онлайн обучение в областта на специфичните дигитални умения. Интересът е много голям. Значително навишихме така рамката, която имахме като брой участници. Там до момента са преминали някъде към 600-700 участници. Тази платформа ще бъде достъпна и нататъка. И а, в момента работим по а, в два економически сектора, извеждаме пилотни модели за а, социално партньорство, социално сътрудничество. Т.е. искаме да видим как с какви средства можем да социалните партньори в сектора да постигнат консенсусен преход към дигитална трансформация. Т.е. този ключов момент, който навсякъде и в европейските документи, и в нашите документи се поставя дигитализация, ориентирана към човека нещо, което малко забравяме, господин Калфин, помаркира го този проблем. Действително трябва да работим не само заради дигиталните технологии, като дигитални технологии и хората да се приспособяват към дигиталните технологии. А трябва самите технологии да приспособяваме към интересите, потребностите на хората, към потребностите на организацията, към стремежа на хората към благосъстояние. Тоест не просто умения, а всичко това да им бъде полезно в тяхната реализация, в техния живот. Охванали сме, както ви казах, 16 сектора, 104 предприятия, 100 000 заети лица. Какви са резултатите от тези изследвания? Ще ги маркирам накратко. За съжаление, 60% от предприятията в тези економически сектори са на ниско и умерено ниско а, ниво на дигитализация. А, Наблюдават се много значителни различия между отделните сектори, между отделните региони, според вида на собственост на компаниите, дали имат международно участие или българско участие. Така че тези различия и неравенства се открояват много сериозно. На фона на това правя впечатление, че само 16% от изследваните предприятия разполагат с дългосрочна стратегия за дигитализация, която е ресурсно с програма, която е ресурсно обезпечена. Нещо повече, около. 84% от лицата, които анкетирахме, посочват, че за тяхните ръководства дигитализацията в момента не е приоритет. Пандемията, кризата и за преден план други фактори се оказва повече внимание на това. <съща> Кои са основните затруднения, които посочиха? Мисля, че те са ясни по отношение на процеса на дигитална трансформация. Най-вече това е проблема с финансовите затруднения, необходимостта от високи инвестиции, проблема с неясните економически ползи, нещо, което е характерно. Много малко предприятия изследват въздействията, ползите, ефектите от дигитализацията. На трето място липсата на умения, липсата на квалифицирани специалисти и не по-малко е различното ниво на технологична зрялост на производствените процеси в предприятията. Много различни са секторите. Само 15% от предприятията проучват въздействията, които оказват дигиталните технологии. Както върху организацията, управлението на процесите, а, така и върху характера на работата, върху уменията на хората, върху нагласите на хората. По отношение на дигиталните умения, картината също не е по-добра. Всеки трети от изследваните лица има. А, да кажем посредствено, то е общо средно, посредствено на ниво на базови дигитални умения. Това понятие ние го въведохме. Тук става дума за софтуер, който е унифициран, който е широко популярен в практиката, софтуерни продукти, като Windows с всички Продукти към нея. Работа с Excel, работа с електронна почта, Outlook, работа в интернет. Всеки трети е на ниско ниво в това отношение и това са лица, които сме изследвали, специалисти и заемащи ключови длъжности. 70% от хората, които заемат ключови позиции в предприятията, не отговарят да в една или друга степен на стандартите за компетентност, които са изисквани за тяхната позиция и за длъжността. Пак подчертавам, това са хора с ключови позиции. Почти <coughs> всеки четвърти като цяло от а, изследваните лица притежава а, ниско, основно, средно ниво на а, дигитална компетентност. Най-високи са дефицитите, ако стъпим на областите съгласно а, европейската рамка ДИКОМ. Най-високи са в създаване на дигитално съдържание, предимно интегриране, преработване на дигитално съдържание, а безопасност, предимно работа с лични данни, защита на устройства, решаване на проблеми на всички области, включително и внедряване, използване на нови технологии, иновативни решения за решаване на проблеми и комуникация и сътрудничество чрез дигитални Технологии. А, това, което се коментира тук, което каза и госпожа Ефремова, се потвърждава и по данните от нашите изследвания. Процесите на цифровизация са засегнали в една или друга степен 70% от работните места, според лицата, които сме изследвали. Около 65% от тях посочват, че в последните няколко години са настъпили съществени промени в организацията на работата, в техните задължения, функции, изисквания към позицията, която вземат. Всеки втори, нещо повече, всеки втори от анкетираните твърди, че тези промени са засегнали. Много основно, и самите бизнес процеси, и самия характер същност на работата. На фона на това продължават да съществуват множество психологически бариери и те се иззасилват по отношение на дигиталната трансформация, виждате, те са подредени по степен на, на значение за хората. На първо място е безпокойството за липса на необходимите знания, умения, за липса на способност да се справят с новите изисквания, тревожност за сигурността, устойчивостта на, на работното място, липса на информация за ползите, ефектите от дигитализацията, с което. Много често наблюдаваме демотивация, незаинтересованост към тези процеси и естествено необходимостта от полагане на допълнителни усилия също се явява като бариера. Изобщо, ако мога да използвам една метафора, технологиите ни свързват, но и технологиите ни делят. Наблюдаваме. А, действително а, дигитално разслоение в работната сила все по-засилващо се дигитално разслоение на, на пазара на труда а, Това дигитално разслоение взаимодейства с другите социални наравенства и ги засила. И Именно това води и до маргинализация до изпадане и не само от пазара на труда изобщо до офрушаване на ка, качеството на, на живота какво е необходимо? Ние сме разработили множество мерки. Надявам се, че и тук ще дискутираме. Няма да, да имам време да говоря. Най-важното това, което е необходимо, за да се присъединя към това, което каза госпожа Ефремова, че е... първо е необходима мобилизация на всички заинтересовани страни, ма истинска мобилизация на усилията. Второ, безпредседентна промяна в уменията. Европейския съюз говори за революция в уменията. И това не може да се случи, ако тези умения не се създават в среда, в която ученето през целия живот се е превърнало в нов. Благодаря за ви. Благодаря, доктор Томов. Измеренията на дигиталното неравенство придобиват по-ясни очертания. Данните са тревожни, макар че не са представителни за цялата економика, ние изследвахме 16 економически сектора, така че те са валидни за тях. Но им, имайки информация от проектите на колегите от другите социални партньори, тенденциите са общи, така че можем да, да ги приемем като, като реални и истински. И със сигурност трябва да ги коментираме днес, но преди това. Uh, искам да се заредим с още малко данни uh, от едно друго социологическо проучване uh, и се обръщам към доцент Илиева. Вие сте част от екипа на проект Дигитално разделение и социални наравенства. Това е научно-изследователски проект, който, uh, в който са включени учени от БАН, от Софийският университет, от УНСС и от Бургаският университет. Направили сте интересно изследване, извършили сте международно сравнение на нагласите за допълнителна квалификация в Европа, направили сте сравнение на участието в допълнителни курсове в зависимост от степента на развитие на дигиталната економика. Може ли да ни споделите съвсем накратко основните резултати, къде стои в България? Имате 5 минути. Здравейте. Много благодаря за поканата и за организацията на тази кръгла маса. На, а, на българската стопанска камера и на всички, а, а, които до момента поставиха изключително важни е, въпроси е, и е, сложиха на масата много интересни данни, които могат да бъдат по-късно дискутирани. А, аз е, ще представя съвсем накратко това, което професор Стоилова е искала да сподели с вас като резултати от проекта, по който тя работи. Проекта за дигиталното разделение и социалните неравенства. Целта на този проект всъщност е да така да измери, да разкрие ползите, които съществуват от дигитализацията, от ползването на интернет за различни социопрофесионални групи в в нашето общество. И подхода, който се ползва в този проект е така наречения стратификационен подход, който отчита, че класовата позиция, която се мери чрез социопрофесионалните групи, всъщност оказва влияние върху жизнените шансове на, на хората в различни аспекти на техния живот, в достъпа до образование, в достъпа до здраве, Грижи, до съчетаването на свободно и работно а, време, а, и тъй като а, редите, а, изследвания показват, че всъщност технологичната промяна а, до голяма степен не засяга толкова средната класа, но а, работническата класа, именно тя е големият а, така, губещ и отсъстващ от публичния дебат, а, когато а, става дума за а, ефектите на дигитализацията. Данията, които се ползват в изследването са от международни изследвания, от международната програма за социални изследвания, европейското социално изследване и всички те са така, проведени след след COVID пандемията, т.е. се отчитат сравнително новата ситуация, в която се намираме в момента, а на макро ниво, на ниво отделна страна са ползвани е официална статистика от Евростат за така наречения индекс на дигиталната економика и общество, на който България се намира на едно от последните места, за съжаление. И някои от резултатите, на които тя искала да обърне внимание, първият от тях касае това, че а, България е страната с най-голям дял а, на а, хората, а, които са съгласни с твърдението, че не биха а приели допълнително обучение, а, да участват в такова, ако то не води до по-високо заплащане. Мисля, че а, стана дума, че. Основната мотивация не трябва да бъде икономическа за участието в а, допълнително обучение, но на практика в България това все още е така, за разлика от други страни, като, например Швейцария или дори в Исландия, където наблюдаваме, че дела на съгласните с това твърдение е доста по-нисък. Ако погледнем ситуацията, специално сред заетите в IT-сектора, можем да кажем, че във всички страни на по-низки нива на, на съгласните с това твърдение, но все още в България, дори и сред IT специалистите, наблюдаваме, че тази така, инструментална нагласа към, към образованието, че то може да носи основно економически ползи, все пак е факт. На следващата слайд е искала да обърне внимание на това какви са ефектите на дигитализацията, мерена чрез индекса, който споменах, за групите, за различните социопрофесионални групи. И от една страна това, което наблюдаваме, е, че колкото да по низка класата на отделния човек, толкова по-малка е вероятността той да участва в образование на възрастни и също Времено наблюдаваме положителна тенденция в страните с по-високи равнища на дигитализация. Виждаме, че се увеличава за всички групи участието в учене през целия живот и по-специално нали, тук е образованието на възрастни. По отношение на половите а, а, така, различия, можем да кажем, че дигитализацията определено има така, модерираща, променяща, трансформираща роля. Ако в страните с по-низки нива а, на дигитализация не наблюдаваме сериозни различия по пол, то в страните с по-високи равнища на дигитализация виждаме, че жените всъщност е по-вероятно те да участват в Образование на възрастни. И само още два слайда и приключвам. Значи, тук на, на този слайд са, са показани предимствата, които дигитализацията може да има. Точка на. на това че онлайн на комуникацията може да улесни координацията и управлението на различни а, дейности а, отново за всички а, а, социопрофесионални групи, но най-вече виждаме че а, а, тя води а, до така, предимства най-вече за а, тези които са а, неквалифицирани работници. Тоест виждаме а, че равнището на отговори достигат а, почти до тези а, а, равнища на ам, белите якички, на високо квалифицираните работници, а, ръководители, менеджери на високи позиции. А, и в а, последния слайд а това, което ам, Нали, е важно да се каже, че освен, дигита, освен че дигитализацията води до разли, различни възможности, редица възможности пред хората. Тя е свързана и с някои рискове. Един от тях е за влушаването на баланса, който може да да съществува между работата и личния живот. И определено можем да видим, че в страни с по-високи нива на дигитализация, най-големи са рисковете именно за хората, които са собственици на малък бизнес и за ниско квалифицираните служители. Благодаря. Много ви благодаря, доцент Илиева. Много интересни данни показахте. Те допълват картината. Сигурна съм, че ще ги коментираме и тях. Ако мога да обобщя констатациите и какви проблеми иллюстрирахме до този момент. Ниско ниво на базови дигитални умения. Недостатъчно ниво на специфични дигитални умения на работещите за съответните работни позиции. Това го установихме в нашия проект. Психологически бариери сред част от работещите липса на желание, мотивация за учене сред част от тях, недостатъчно осъзнаване на необходимостта от дигитализация от страна на част от компаниите, липса на достатъчно IT специалисти, което е и европейска тенденция. Всичко това на фона на надпреварващите се новини за постоянно напредващите дигитални технологии, за изкуствен интелект, който се самообучава може би по-бързо, отколкото а, сме очаквали, за изчезващи професии. Господин Димитров, искам да се обърна към вас. А, вие, като представител на софтуерните компании, а, имате много точна представа в, не само а, за посоката, в която се развиват технологиите, но и за скоростта, с която това се случва. А, във ваше участие казвате, че петата индустриална революция вече е настъпила. Може ли да ни очертаете обхвата на промяната, която ни очаква и на фона на данните, които видяхме до този момент, какви биха били последствията за българската економика, ако не се вземат адекватни мерки? Благодаря. Добро утро на всички. Ще започна, така като ви слушах всички. Има една много известна сентенция, че генералите се готвят за последната война и винаги си изнадани от новата. Проблемите, които очертаха, са проблеми на предишната индустриална революция. На дигиталната трансформация. Дали сме се справили добре с нея, очевидно сме по-назад от другите. Но тук трябва да се погледнат нещата в контекста на разделението на нашето общество, което, за съжаление, господин Калфин го отбеляза. Не може да заобиколим така големия слон в стаята, че имаме силно разделение в обществото на маргинализирана част от обществото и останала. Това просто го казвам, тъй като е проблем от друг тип естество, което е предизвикателство към всички нас тази пропаст трябва да бъде затворена. Просто разделям проблемите, тъй като те са в различен аспект проблем. И когато гледаме средно, средното, както знаем, средната температура на човечеството е около 37 градуса, но има значение кое с е 42 и кое е с малко под това. А, така че средните данни понякога са подвежащи. всъщност а, не немалка част от българското общество е силно дигитализирано на абсолютно високо ниво индустрията, която аз представлявам, в региона сме лидери и са наистина много сериозни постижения, но съжаление сме малък брой. Това е... Затова казвам, че те са различни на тип проблеми. Дали може да затворим тази пропаст? Да, можем. Ще започна едно по едно нещата, които така ми направиха впечатление, след това ще се обърна към а, сегашният ни проблем, който е буквално вчера, дето се казва. А, защо българската индустрия не се, индустри... а, не се дигитализира? Много е прост отговор на това. Няма кой да я дигитализира. Тук не е липса на желание, а липса на възможност. Много често в последните години съм се уморил да обяснявам, че индустрията няма проблем с кадрите и никога не е имала проблем с кадрите. България има проблем с индустрията има проблем с кадрите. Тъй като индустрия, която расте с 30% на годишна база в продължение на 18-19 години, откакто имаме статистика, едва ли може да се квалифицира като индустрия с проблем. Проблема е, че сме твърде малки, за да дигитализираме цяла България. И са твърде малбройни, така да го формулирам. Uh, и това е сериозен проблем. Европа като цяло също има проблем, но очевидно Западна Европа се възползва от ресурса на Източна Европа в си степен, тъй като може да си позволи услугите. Нашите uh, индустрии не могат да си позволят дигитализацията. Това е най-простичко казано. Uh, аз самия съм съосновател на, на две софтуерни компании. Едната е за дигитализиране на други бизнеси и в крайна сметка uh, работим почти изцяло за Западни компании. Просто българските компании не могат да си ползват услугите на а, нашите компании. Тук има и добра новина в цялата работа от нещата, които се случват напоследък. Така. Това е относно а, проблема на предишната революция. Дигиталната трансформация, която криволяво сме се справили до някъде. В момента имаме доста сериозен друг проблем. И искам да очертая няколко неща, които са да доста важни да останат като, като послание. Е, Случващо с изкуствения интелект видях някакви статистики, че се ползва. Истината е, че не се ползва. Все още не е. Не е масово. По-скоро, това го имам и от опит личен, много колеги ползват изкуствен интелект като ключова фраза, тъй като е крилата и може би спечели инвестиции и разни други такива неща. Но реално никой не го ползва, де факто. Освен децата. Освен децата, да. Те са, те са нашите така... Стожири. Сто, да, стожири да промянат. Така, те са три неща. Промяната е неизбежна. Това не е нещо, което можем да решим дали да правим, дали да не правим и понеже постоянно слушам как Европейския съюз или някой друг ще забранява едно или друго нещо, Единственото нещо, което може да направим като на ниво Европейски съюз и това го казвам просто извън контекста на днешната дискусия, е да се погрижим тази технология да не бъде монополизирана му от една или две или три компании на световно ниво, както и достъпа до данни, с които се обучават тези технологии. Всичко останало е едни красиви мечти. Не може да бъде регулирано нещо, което е от е, този масштаб. И е достъпно до целия свят. Ако ние го спрем в Европа, китайците няма да се с нас. А, така че тази промяна е неизбежна и тя вече се е случила. Тя няма да се случи утре или други ден, тя вече е факт. И е тук. Така, тук има и добра новина. Тъй като реално, независимо от статистиките, които в момента ги има, реално погледнато като изключим, ще е така много тесният кръг научен речем в медицина или в а, така по-дълбоките технологии, а, тази технология не се използва. Което означава, че започваме всички наравно. Никой не е в час, М -м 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 никой, никой. А, независимо от чат GPT, огромния му успех, когато погледнете процент от хора, които всъщност го ползват на световно ниво, е много, много малък. А, така че, де-факто, дори тези, които твърдят, че го ползват, всъщност не са много наясно как да го ползват точно. Така че добрата новина е, че всичко е наравно. Лошата новина е, че тази технология всъщност засяга именно тези статистики. Аз за това започнах, че статистиките са, са за предната война. Тази технологична промяна засяга именно средната класа. Именно белите якички. Именно те ще бъдат ударени и то много тежко, ако не, не се а, така много бързо вкара да в част всъщност това предизвикателство е насочено точно срещу частта от населението, което до скоро, до вчера смятало, че а, се е класирало добре в а, дигиталната промяна и от правилната страна на пропаста. А, сега не е задължително да остана от правилната страна на пропаста. Така че това е сериозно предизвикателство, тъй като много хора, а, които са добре образовани, стоят върху арогантното усещане, че са добре позиционирани. И това е много опасно, когато смяташ, че знаеш. Истината, че нищо не знаеш. Не е в е, контекста, тъй като скоростта с която се развива тази технология, не подлежи на анализ и е много лесно да, да останеш извън, извън борда. Какво трябва да направим? Всъщност единственото решение на този проблем е в най-общия смисъл на думата технологичното образование. От технологично нямам пред програмисти. Много често хората това заключат, самия не съм програмист. Технологичното образование, запознатостта с технологиите. Не случайно БАСКОМ от, от миналата година, но и от много години назад се борим за по-засилено IT образование в България. Но това не означава, че ще трябва да станем IT експерти. Хуманитарните ни гимназии също трябва да имат технологично за тях. Няма професия, която да може да вършим без да разбираме фундаменталността на технологията. Красивото на изкуствения интелект е, че затваря пропаста между хората, които разбират от IT и хората, които могат да го ползват. Тъй като де-факто изкуственият интелект скъсява тази дистанция, как си говори с машините. И всъщност всички станем по един или друг начин програмисти на, изку... на изкуствения интелект. Но за да се случи това, трябва да има яснота за яснотата на а, тази технология. Хубавото още. Има, има много хубави неща от тази новина. Хубавото, че може да започнем да го ползваме от днес. Няма нужда да се прави нещо сложно. Цялото ни електронно правителство, което не може да подкараме, 20 години вече, и дигитализация на образованието и така нататък, всичко това може да стане буквално от днес. Защо? Защото изкуственият тръг всъщност скъсява тази дистанция и тези сложни системи, които иначе биха трябвало да се пишат с години, не е необходимо да бъдат написани. А, ще дам пример. По време на пандемията, като трябваше да се проверим всички по къща, се оказа, че за две седмици може да имаме онлайн образование. Как като използвахме по този платформи. и естествено адаптацията към хората. Същност изкуство и интелект, това, което прави, те са две неща, които са много ясно трябва да бъдат осъзнати. Едното е, че те изравняват полето на хора с опит и хора без опит. Хората без опит, използвайки изкуствен интелект, се справят точно толкова добре, колкото хора с опит. Говоря за брутална крива на научаване. Това, че някой има 5 години опит в една област, не означава, че някой с 2 месеца опит, използващ изкуствен интелект, няма да го измести от работното му място. Твърдо. Опита представа да бъде кое знае какво предимство. И това е много важно нещо да се отбележи и затова казвам, че именно хората с опит са в много сериозна заплаха, защото обикновено те стоят така малко или много на стари лаври и спокойно си казват не можем да измести някои младши специалист. Всъщност, вчера четох една много интересна статия, Дори има, вече има нов термин, нарича се juniorization. Трябва как да го преведа младши низейшън, примерно което означава, че младшите кадри с лекота изместват а, опитните кадри, защото имат със себе си един брутален съюзник в лицето на изкуствения интелект. Това е много добрата новина. Когато става дума за преквалификация, всъщност за първи път имаме възможността възрастни хора да учат скоростта, с която обикновено децата учат. Защото обикновено сега няма какво се както гледам генетиката ни на всички. Едва ли се чувства много по-умни от миналата година, повечето от нас да сме мръднали с 1%. Има няма. Децата обикновено скачат с много големи проценти. Благодарение на това нещо, на влизането в нова, а, изцяло нова сфера, нова а, професия е абсолютно а, лекота. Само трябва да искаш да го направиш. Това всичко, като го казвам, не ще се случва, то това се случва. А, самите ние, аз самия съм и основател на, на Академия за програмисти и имплементирахме чат GPT от януари. Резултатите са колосални. Говорим за крива на научаване, почти а, вертикална и в пъти по-бързо освояване на материала. Така че всъщност за образованието, това, което правим доста лекции напоследък са сред учители, учениците вече го ползват. Това няма спор. Сега вече трябва и учителите да започнат. Нали, пак казвам, неизбежност. Децата вече знаят как сега трябва и учителите да, да го приложат истината че по-голям съюзник на учителя аз не съм виждал в имам така доста опит в обучение Говорим за разтоварване на учителска дейност на 90% от скучните неща, които правят обикновено или трудните, като проверка на домашни проверка на, на есета, проверка на какво са сетите. Всичко това е абсолютно приложимо с Чат GPT, включително направихме вчера експеримент ден експеримент. Критериите за националното оценяване за есета, които ги взехме на буквално тези дългите, всичките и отдолу едно есе това нещо всичко оцени есето перфектно, обясни защо е дал точки за всяко едно нещо, точно колко точки, даде съвет на човек, който е писал есето, в хода да подобри есето и така автоматизирано можехме и оценихме над 3000 такива. говорим за фундаментална промяна, която е тук, която може да бъде пипната и не струва нищо. буквално звучи като научна фантастика, но е тук. Така че а, това Моят апел към, към всички присъстващи е, че а, имаме шансът в момента, буквално тук лятото, тази информация да бъде разпространена до всички от септември българското образование да е в 22 век. И не само българското образование. Българските компании, българската администрация, абсолютно всичко. Ако не знаете език, чат GPT може да ви учи спокойно на английски, като го попитате как да, да, ви предподава лесен урок за начинаещи, за напреднали, за ненапреднали и така нататък. Колосален инструмент. <към> така, това е добрата новина. Лоша новина. Ако не направим това, което ви казвам, ми имаме между 6 оптимистично, ако кажа, 12 месеца, българската економика да стане а, изцяло неконкурентна. Това, което разказах току-що, се случва по цялата земя. Всичките 8 милиарда души се опитват да наваксат и да влезат в тази нова технология. Който провлезе в тази технология, ще измести всички останали. Изкуствен интелект не взима работни места. Хора, използващи изкуствен интелект, взимат работни места. Програмисти, които могат да са 10 пъти по-ефективни, взимат работа на тези, които не са. Художници, които са 100 пъти по-ефективни, взимат работа на такива, които не са. И така нататък, и така нататък. Говорим за умножение на уменията ни в десетки пъти, във всяка една сфера. Дали може да се съпротивляваме? Може да го, забавим най-вероятно. Но това пък съвсем ще ни осъди да сме в докато останата част влезе в 22 век, ни достанем някъде там в 17, защото ще се върне назад даже. Няма си на място. Така че изборът е много прост. на всяко едно ниво в обществото трябва да се подготвим за това нещо. Не, няма избор, не е общено. На ниво гимназии трябва да се въведе навсякъде. Колкото се може повече да се разпространи. Университетите трябва да реагират колкото се може по-бързо. Всяк, всеки един аспект от живота трябва да реагира. Другият вариант да е толкова тъжен, че не ми се дискутира. Така че това е от uh, нашата индустрия, моето мнение, буквално моята така, мисия, която съм си поел последните 7 месеца, не случайно, ходи на доста места, говоря, да съберем колкото се може повече критична маса хора, които да разпространяваме тази новина, преди да е станало късно. Благодаря. Много благодаря. Казахте и хубави неща, казахте и неща, които наистина са заплаха за, за много индустрии, за, за много професии. Много е важно, освен да разпространяваме това, което казахте и това, което ни, ни очаква, както казахте, не, не подлежи на, на, на съмнение, че ще се случи. Много е важно това да бъде придружено и от действия за мотивиране на, на хората, които все още не считат, че ученето през целия живот е част от, от всеки всек един от нас. И това, което казахте, че младите много бързо възприемат, то е, то е съвсем естествено. Въпрос е да научим и възрастните, включително и учителите, да, да работят с новите технологии, за да могат да бъдат на още по-добро професионално ниво. Сега искам да включа и доцент Тодорова. Разбира се, ако искате да, да коментирате казаното до този момент, просто трябва да ми дадете знак, че искате да се включите с мнение, с коментар. Аз ще си вода моя сценарий, но сте абсолютно добре дошли да, ни, да ми го нарушите и да, и да поемам по някакъв друг различен сценарий. А, доцент вие сте учен, който изследва вероятните възможни събития в бъдещето. Много интересно науката футурология. На базата на развитието на технологиите днес вие правите прогнози за бъдещите професии в един по удалечен период на време. Разбрахме, че развитието на изкуствения интелект ще промени много бизнеси, също и хората, ще трябва да придобият нагласа за непрекъснато адаптиране и това трябва да стане, май, възможно, много бързо. Всъщност се оказва, че последните няколко месеца някакси бъдещето се приближи по-бързо, отколкото го очаквахме. За всички нас, дори за специалистите в IT сферата. Така ли е наистина, какво трябва да очакваме в едно по-далечно бъдеще? И най-важното, Имаме ли шанс да се подготвим за това бъдеще? А, благодаря за дадената ми дума и се радвам, че има възможност след господин Димитров да се изкаже, тъй като до голяма степен тезите, които ще предложа, ще потвърдят неговите наблюдения. Всъщност аз а, последните ми участия са все по-комфортни, защото до преди половин година това, което говорих, изглеждаше като абсолютна екзотика и Елемент от а, научната фантастика и всъщност попадаше в рубриката Любопитни факти, предположения и сценария. Всъщност, а, ние вече живеем в това. А, това, с което ще се съгласи, е, че ние вече навлизаме в петата индустриална революция, защото и виждаме колко е кратък срока от обявяването на четвъртата през 2016 година от Квал Шваб и очертаването на рамките на. Това постинформационно общество. А това, което е важно да кажем, е, че ние ще не влезем в това постинформационно общество, защото не ние ще сме тези, които ще създаваме съдържанието и информацията. Наистина, тези голями езикови модели, които а, в голяма степен ще се намесят в количеството на съдържанието, на пренаписването на а, текстове дори на човешката история. Но това не е обект днес на нашото разсъждение, но това пък доста ще трансформира нашите цели и задачи. Uh, и какво ще правим от тук на седне? Uh, наистина, изкуственият интелект навлиза uh, плавно смея да кажу, от 2010 в много човешки области, но uh, не се наблюдаваше такава рязка по Това, което сякаш uh, се събудихме. Отрезвели наскоро беше, че осъзнахме, че медийната среда е необратимо изменена. Публицистиката е заменена от а, генерирането на съдържание, трансформирана е много професията на журналистите и начина по който функционират медиите. Не само заради а, социалните медии, всъщност алгоритмите определят и това, което достига до хората и те как възприемат информацията и защо води до. А ако щете нивото на интелигентност и когнитивен залез, но това е нещо друго. Абсолютно съгласна съм, че образователната система първа реагира буквално две седмици след навлизането на Чат GPT, без да го осъзнават тези, които са по-нагоре в иерархията. Uh, има такива статистики, че в Америка в ноември месец много студентски преподаватели, учители са забелязали рязко подобрение на грамотността на учениците и студентите. И това наистина потвърждава тази тенденция, че а, наистина младите хора са реагирали много бързо. И от тук на седне, а, това е първата система, която е огромно предизвикана и трябва да бъде трансформирана и а, е голямо предизвикателство, защото аз мая да твърдя, че ерата на много тесните специалисти свърши, защото всъщност за да се учим цял живот и да преизобретяваме себе си и да се събеактуализираме актуализираме на всеки три години, както ще още е необходимо, не може да ни затворя в определени умения, независимо дали те са твърди или меки. А наистина ще изисква ние да предлагаме доста професионални ниши на пазара на труда, защото установените професии във времето ще са все по-малко. Те ще се надграждат с различни модули на, на компетентност. И това значи, че ние не можем да разчитаме на определен профил. И тук голямата дилема е следната. Ако, ако ние трансформираме образователната система, и ако а, искаме тя да, да не е разположена в 19 век, която обслужва Индустриалната революция, а, втората и третата, а обслужва вече края на четвъртата и петата, какво трябва да правим и наистина ли? А, Дигиталното трябва да е в фокуса, защото ако пък рискуваме една толкова консервативна система рязко и експоненциално да я променим, ще изгубим доста други качества, защото интелигентността и невропластичните връзки, това, което ни прави интелигентни и все още конкурентни като хора, е все пак благодарение на фундаментални знания. Тоест, ние ще трябва да продължим по класически начин да се учим, да имаме някаква база, която да натрупаме, но да ползваме всички тези средства, това да стане бързо и да ни освободи ресурс за критично мислене. И е много интересно, че по цял свят се предлагат вече децентрализирани модели от отделни училища или университети като пилотни проекти и самите държави виждат, че ще се учат от тях. И така тук виждаме как започват наистина концепциите учене през целия живот и учене чрез правене а да се случват и то понякога наистина от подхода от долу нагоре. Нали? Иерархията е обърната. А в Нью-Йорк има вече така наречените флипт класрум, обърнати класни стаи, в които определен брой експериментални паралелки деца учат вкъщи, само благодарение на изкуствен интелект, а в училище се събират, за да пишат домашни, да дебатират, да се учат на критично мислене и да се учат как да ползват алгоритмите. И всъщност доколко да се а, доверяват. Така че тук балансите ще са много интересни. А, да не Залетим по изцяло дигитализирането, изцяло ползването на оракула и намиране на кратките пътища евристиките от една страна, т.е. да запазим някакъв фундамент, който е натрупан хилядолетия, но да ползваме ресурса на тези голями езикови модели и друг тип изкуствени интелекти, които се задават, за да го правим по-бързо. Goldman Sachs, McKinsey дават различни прогнози още за до година колко работни места ще изчезнат. Аз тук имам едно малко несъгласие. Да, изкуствен интелект не взема работни места, но компаниите, които търсят по-голяма ефективност и печалба и все още не са регулирани, защото има сива зона в момента, а, съкръщават тези хора. Билт съкратиха 2000 а, журналисти, които просто пис, пишеха съдържание, не правят журналистически разследвания, не правят критичен анализ. Така че а, тук не е, съвсем, не е съвсем, съвсем така, но наистина тенденцията е към рескилинг и апскилинг, към преквалификация и надграждане на, на квалификацията. Сега всичките тези прогнози, че още до година 300 милиона работни места по Goldman Сакс или 180 милиона работни места по Маккинзи ще изчезнат. А, те, те са продукт на чиста екстраполация, правят се прогнози как изкуствени интелект и тези голями езикови модели навлизат в почти всички сфери и кои а, хора биха могли да заменят първо, като а, това, което е любопитно за нашето време, че ние наистина функционираме на много скорости. А на подобна дискусия преди две седмици за бъдеще на туризма онлайн присъства в Швейцария. Там имат същите проблеми, които днес ние тук очертахме за България, само че в много по-малък мащаб. Тоест, наистина тези диспропорции, дисхармонии съществуват насякъде. Въпрос е размера на население, които касаят. И наистина тук е нашия шанс, защото ние можем да направим експоненциален скок. Наистина, общо взето, с изключение на някакви острови на изключително на преднали места, като медицина, финтек и други места не се ползва. Аз виждам много а, успешно реализирани проекти с изкуствен интелект в Нигерия, на Ботсвана и Руанда. Не сравнявам България. С това казвам, че Африка ползва в момента тази ситуация рязко да навакса в някои сектори, не да догонва, а наистина да е на, на равно а, с другите. А от друга страна, обаче, това противоречие и взаимно изключващи трендове се проявява не само в това, че ще изчезна в много работни места, защото просто много компании го правят. Иван Мъск съобщи и Билд и кой не, но и това, което казахте за джуниорфикейшън, uh, uh, младшизацията, uh, ами в други пък области точно младите uh, си тръгват просто или набиват, или не, биват, не ни изобщо, просто защото чат GPT в момента прави тяхната функция. Те нямат чисто физическото време да извървят пътя, но това е сега. Това е този времеви, uh, uh, времеви прозорец, в който нали, uh, все още опита има значение, младите все още не знаят как а, бързо да се учат. Ам, всичките тези обаче прогнози могат да рухнат, а, защото а, само един, една грешка, един малък достъп на такъв езиков модел до дрон или до критична инфраструктура и получаване на някакъв глобален инцидент, доста бързо ще ам, стесни а, прилагането и ще наложи много. А, жестоки регулации. Аз участвам в една група от трима американски футуролози, един английски, един израелски а, в момента към, към НАТО, към които mm -hmm. и ние се опитваме да си въобразим какъв би бил генерални изкуствен интелект, нали? не просто този, който е в момента. И моите колеги бяха на изслушване в Конгреса, заедно с Palantir, с IBM, с Microsoft. Има нагласа към регулации. В смисъл няма да е толкова на свободно и то именно за това, че ние нямаме критична рефлексия към това, което правим. Нямаме ценности изградени още. Хората нямат умения как да обхрадят с тези алгоритми, а регулациите си изостанали с 15 години в един момент на линистина изкуваме ситуацията да е в ступор. Всичките тези умения, които преди малко бяха очертани в дискусията са изключително важни, обаче се появяват такива, които са буквално на 2-3 седмици и хората трябва да се учат в крачка Uh, преди един месец ние писахме в един документ, че ще се появят редица феномени, които се наричат асистиран от изкуствен интелект, социален инженеринг. Не, че изкуствен интелект го прави uh, а, той няма съзнание, но се случват феномени. В Китай много седи си дават отвод по административни дела, защото се uh, чувстват предизвикани да успорят решение, което е дадено от изкуствен интелект. Uh, преди три дни беше съобщено и в Твитър, че е уволнен един адвокат от нью йоркската кантора, защото е цитирал чат GPT с 12 казуса от прецедентното право, които нямат. Просто той ги е а, халюцинирал. А защо ги халюцинира, Господин Димитров добре знае, но това е един проблем на нещо друго, което ние трябва да придобием много успешно като умение. Това се нарича alignment, alignment value или изравняване, уравняване с... А, Начина по който комуникираме с чат GPT, начина по който зададем въпроса, го кара да отговаря по определен начин. Той така е конструиран, че по-добре да даде отговор, отколкото да даде нещо да е вярно. И, си, и когато хората не са с предварителност нагласа, че това може да не е вярно и че може да ги а, подведе, нали? дори се измислят статии, които са публикувани в Nature. Вече имаше проблеми с няколко лекари, с ветеринарни лекари, и с юристи. Да не говорим за един белгиец, който съобщиха, че е самоубил заради а, Чак Бота или Са, който е един от най-старите. Той е от 1962 година. Създаден в MIT, просто защото понякога ние попадаме. Изкуственият интелект ни отразява като огледало, наистина. И попадаме в една такава ехостая с него, това, което се случва с социалните медии, и чуваме препотвърждение на собствените си мисли. Това се случва. И хора, които не знаят за това, които не знаят, че ползват продукти или услуги, генерирани от изкуственият интелект, нали, рискуват не само в професионален, но във всеки друг аспект. Ние дори не сме си въобразили тези умения, те идват от практиката. Тоест, наистина, това, че функционираме на различни скорости и че сме изравнени, обаче не трябва да ни приспива, че това не е валиден за целия свят феномен и не трябва да, а, да действаме за киберсигурността. Съм сигурна, че тук а, ще станат много въпроси, защото там въздействието наистина може да е и в едната, и в другата посока, и, и добронамерен, и злонамерен. Изкуствените интелект. но а, ми е. В... Този, че наистина трябва да се направи този план за действие. Той а, видяхме, че не е толкова сложен по определени а, параметри, а наистина сме облагодетелствени, че имаме такава екосистема в България и общност, която е на много добро равнище на конкурентоспособно, от нея могат да се вземат много практики. А, вярвам, че училищата ще се справят. Университетите са а, малко по-трудни, за съжаление, в България. И остава въпроса пред администрацията, която а, ми се струва, нали, че би могла с малко по-бърза скорост да се движи. Още повече че тези инструменти са а, масови и достъпни. А, така че трябва да мислим и за класическите дигитални умения и да се борим с унаследените на от четвъртата индустриална революция, но трябва да държим сметка, че това, което току-що очертах, всъщност вече се случва и то ще дойде и при нас. Всъщност се оказва, че бъдещето е днес и вече настояще. И това може би изненада всички, а пък може и да не, да не е изненадало всички. Може би в индустрията са били наясно с това, което се случва. Но наистина развитието на изкуствения интелект и на това, което може да се върши с него е толкова бързо, че наистина е, е феноменално и наистина живеема в все по-интересни времена. Uh, иска ли някой да коментира до момента това, което беше, беше казано. Uh, предполагам, че господин Танев иска да, да продължи <laughs> мисълта по отношение на проблемите с uh, киберсигурността. Uh, за мен ще бъде много важно, а и за компаниите ще бъде много важно да да, да разберат до каква степен внедряването на технологии за киберсигурност влияят върху потребностите от нови умения и всъщност какво биха би, би трябвало да направят компаниите не само по отношение на внедряване на технологии, но и на обучението на, на персонала, така че да се гарантира една защитена, дигитална, сигурна дигитална среда. Благодаря за, за мен е наистина удоволствие да, да говоря след доцент на Тодорова, а, защото имам удоволствието да, да, се върна в академична среда последните три години и а, трябва да променим образованието и аз ще тръгна от, от, там. А, и госпожа Ефремова, а, със сигурност заплатите в IT сектора няма как да върват надолу, защото няма хора освен това има една нова индустрия, която е киберсигурност и ако преди програмистите и хората, които създаваха продуктите, бяха дефицит, а в момента, в контекста на Cyber Resilience акта, Data акта и всички 13 акта, които са на Европейския съюз, контекста на, на, дигитализацията, създаването на продукти сигурни по дизайн и проверката им, кое означава всичко, което има, трябва да е проверено от хора, които разбират от киберсигурност, Казва, че този е сектор ще дръпне хора от класическите IT-технологии и ще опита да ги привлече в киберсигурността, което означава, че отново ще дигне заплащането и в тези две технологии. Тока, как каза Доброслав Димитров, много малка държава сме да оцеляваме само собствените ресурси. И тук е за и първото послание. Ако не намерим начин да споделяме знание помежду си с държавата и с образователните институции и бизнеса, ние няма да смогнем, а тези, които ще притежаваме знанията и използваме тази високопроводима среда за комуникация, ще се отдалечим от маргиналните групи толкова много, че най-вероятно ще започнем да се разминаваме и на физическо ниво. Защото тези от нас, които преминават през различните слоеве на обществото, виждат дискриминацията и цифровата диверсификация колко е, колко е голяма цели слоеве общество и маргинални групи са изложени в състояние на цифрова сегрегация, дори бих казал, защото те нямат шанс да се включат. И тук имате нужда от новите учители. И тук ще се обърна отново към Министерството да споделя, че няма цифровизация, дигитализация или цифрова трансформация без киберсигурност и хора, които разбират технологиите на бъдещето. И се радвам, че а, двамата колеги, които говорях преди мене, а, споменаха това, Вие имате нужда от нови учители. И не хора, които а, са преподавали последните 20 години и те да продължат да преподават в същия начин. Те просто трябва да се съберат с технологично опитните хора и да комбинират меките умения, класическия подход за образование, етика и информационни технологии, защото стария модел на обучение не работи и раздаването, за съжаление, на пари а, за постигане на, на резултати в дигитализация през компании, които не са виждали киберсигурност, изкуствен интелект или роботика или дронове, а, ще ги остави там, където са били. Просто ще имате ни обучени хора по едни ретроградни концепции и технологии. Затова трябва да, да си говорим много сериозно заедно. А, Киберсигурността е нещо, което се пренебрегва. Всички бягахме да се дигитализираме и тичахме да се дигитализираме и да се дигитално трансформираме и да, ще кажа, да се AI-неме или machine learning. което означава, че да станем зависими от тия технологии. И това, което се случва в момента, е, че частни данни на компании се наливат в публични модели, както вие сте наливали, ако не сте използвали частен модел. 3000 есета, някой е налял годишния си финансов отчет, държавни администрации изсипват решения и проекто закони, деца споделят емоционалните си ангажименти през есета, или разбирате, че вие го изсипвате не в някаква част на защитена среда, а вие го изсипвате в един публичен модел и тук социалното инженерство, когато искате да провалите или да използвате слабите неща на човека, то цялото това генерално международно знание се обръщате към него, подхлъзвате го или абюзвате, както се казва, обиждате, изопотребявате с изкуствен интелект и отново човека злоупотребява с машината. Така че изкуственият интелект не е виновен за това, което се случва, ако има неприятни неща, те се случват заради хората. И моето послание е, всичко, което правим от тук нататък, трябва да бъде дигитализация и трансформация а, с идеята за киберсигурност, но и с идеята за етиката и философията и човешкото. Защото според мен човечеството би изчезнало много по-лесно с предизвикан от човек ядрен взрив, отколкото от това да бъдем заличени заради изкуствен интелект по неговата воля. Um, Skynet още не е тук. Ако бъде направен и управляван, ще бъде управляван човек. Така че аз не бих обиждал изкуствения интелект и не би го карал и не бих му присвоявал човешки знания. Трябва да се променим от вчера. Така че разбийте моделите, бъдете смели и говорете истина. Това е моето обращение към всички вас. Много благодаря. Всъщност, за да допълня това, което оказахте, ще цитирам едно проучване на агенция Тренд. Всяка пета фирма, според това проучване, е била под кибератака, а компаниите предприемат мерки за защита на информацията, по-скоро реакционно, отколкото превентивно. Само за да, да кажеш, че киберсигурността не е нищо ново, това просто трябва да сменим средата на това, което има от физическото да пространство. Трябва да го пренесем в киберпространство и заради това казах IT хора, специалисти по киберсигурност и философи и психолози, които разбират от, от човешкото, просто трябва да прехвърлим 60 хиляди години еволюция в рамките на 3 седмици. А А какви са съветите ви към компаниите, какво трябва да направят с днешна дата по отношение на киберсигурността? С днешна дата трябва да инвестира в обучение на персонала си, задължително като първо ниво, като второ ниво трябва да използва технологии, които само разбират. И като трето ниво, в никакъв случай недоказани доставчици на оборудване и софтуер, защото веригата за доставки е най-лесният начин на една индустрия да бъде сипана. И тук колегите, които се занимават с роботика, предполагам, че ви кажат един робот, който е 2 тона, ако бъде хакнат, как може да откачи. Ние знаеме как пада дрон от небето и знаеме куча робот, който носи пушка, как може да бъде отнето от собственик му. Така че, ако нямате нужда от умна в вкъщи, не си я повидя. Да, за съжаление се оказа, че дори прохосмокачките може да са по-умни от собствениците им. Ами, господин Чуклев, към вас плавно се, а, а, се прехвърляме разговора. А, вие сте заместник председател на Професионалната асоциация по роботика, автоматизации, отскоро и от, скоро и от инова... и иновации. А, обединявате водещите, бих казал ключови а, играчи в сферата на автоматизацията и роботиката в България. Организатор сте и на първия специализиран форум за роботика от нас. У нас на Robotics Strategy Forum, на който се демонстрират най-новите роботи индустриални решения. Провеждате проучвания и сред предприятия. В този смисъл сте имате много задълбочен поглед върху дигиталната трансформация в нас. Съвпадат ли вашите наблюдения с изводите от изследванията, които представихме в началото на дискусията, всичко това, което се каза? Или имате друг поглед върху компаниите, с които работят вашите членове? Защото на практика вие осъществявате дигитализацията в голяма степен, а, там, където са индустриални а, производствата. Mm -hmm. Значи, а, аз мислех да дам един друг пример. Светлана, ти бях казал с компанията Хенкел, нали, но връзка и с това, което каза доцент Илиева. Значи, психологически бариери. Не искат да ползват новите технологии. Липса на мотивация, тези неща са абсолютно относими, понеже леко разделя бизнеса на две, едните са такива, които разработват технологиите. Нали тук до мен господин Митров каза, там нещата са доста по-прогресивни, заради това и голяма част от българските бизнеси, така тези услуги са им скъпи. Обаче има една друга част, значи, който от вас е влиза в леярна, или в цех за дограма, или в някои от тия предприятия, които навиват кабели за автомобилната промишленост, е, там знае за какво става въпрос. Сега, аз в тая насока преди години сетих един много добър пример от Словения. Значи, едно словенско предприятие, което се занимава с инспекция на енергийната инфраструктура, за щастие, специалиста им по, техно... по технология на металите беше българин. Значи, това предприятие работи с две големи групи професионалисти техници и оксиженисти. А между другото, в една гимназия техническа в плевена скоро говорих, разбрах, че децата не знаят какво е оксиген, така че от към образование има какво да се, да желая наистина, но това го питах този човек въпросния 2016 година. Добре де, а, на каква възраст са вашите техници? И той тогава вика най-младия 63-та година. Сега ще до две млади момчета 68-та година. Това му бяха точните думи. При което го питам, добре, те оправят ли с тия технологии, с това всичко, което си говорим? Той казва не, тъй като вият това топно фърват лукчета да не ги захапе. И в последствие обаче една много интересна тенденция се случва в това въпросното предприятие, значи собственика го оставя на сина си да го управлява. Значи въпросният младеж идва. Те, понеже много работят в ежедневници работи да намерят повреди с термокамери. Той им купува без да прави реклама, им купува по един телефон, смартфон. Имам пред САД, нали, който ги е виждал от тези индустриални смартфони. Те имат термокамера. Казвам, че те от днеска няма с термокамерите по един смартфон. Така и той това казва. Значи, за лаптопа може да не се пречупят, но с смартфона се пречупват по-лесно за дигитализацията. Нали? Което, между другото, аз смятам, че и в България е доста относимо. Така, това първо. А, даже аз бях изненадан, той ми каза, че с една година гледаш същите хора, същия смартфон, понеже те работят с много протоколи от изпитвания на апаратура, така нататък. Един протокол, който е така напечатан на хартия, взимат Google Lens, сканират го и директно информацията се прехвърля в Word. А при цялото ми уважение, обаче, аз в София секретар, където сканиран документ да го прехвърли в Word през Google Lens, почти не съм виждал. Нали? Така че практическа дигитализация, така пример. Така, другото нещо, което ми беше харесало, в последствие, а, пак без да правя реклама на приложението Duolingo за научаване на езици, но човек е им инсталиран на всичките смартфони на техници, обшизници и така нататък, приложението Duolingo, казвам, че сега, трябва да научите малко английски, ако искате да прогресирате в карията, няма как. И беше им казал тук, обаче, нали, финансов стимул ми беше казал, който след приключване на модул може да ми каже, искам да ям на английски, 50 евро бонус към заплатата. И това нещо беше доста така, доста работещо. Сега аз а, малко по прагматично бих а, завършил какво да направим ние. А, значи в бизнесите, в които аз работя, значи момчетата и момичетата знаят. Всеки петък, като се наобядваме там един, един или един и половина, Идва така наречения там knowledge sharing session или споделяне на знания или както искате го а, казвайте, но просто човек от екипа споделя какво е научил тази седмица. Нали, аз а, наскоро с доцент Тодоро водихме едно обучение на консултанти. Предния петък ги бях учил момчетата и как се занулява контакт, нали, понеже там, щях, <laughs> щяха да стават трудови злополки. А, но примерно този петък ги научих как не знаеха, че в Excel има една функционалност съответно и там да взима от имидж съответно текст. Създавана култура на учене е долу-горе, може би, единственото спасение. Сега тук част от колегите казаха, ние някакси нямаме, нямаме мащаб. Нали, ма, По-скоро в малко ограничена група създаваме, създаваме знанието. Наистина, трябва ни по-голям мащаб а, на споделяне на знанията. И а, това е, на, поне за мен, на практика, това е една култура за споделяне на знания. А, сега, нали, ако бях. Там в един завод, който с хиляда човека и трябваше да говоря с всеки началник смяна и а, всеки отговорник на линия да ги събере, неговите хора съответно и да споделя знания, разговорът щеше да е по-сложен, но мисля, че не е невъзможен. И общо взето това са така практическите измерения, с които аз съм видял да се пречупват психологически бариери, да се дига мотивация и се надявам така, че са полезни като добър пример. Всъщност, каква част от компаниите, с които работите, имат а, разработена стратегия за дигитална трансформация? Гледат сериозно на този процес, а, инвестират в това и в рамките на това обръщат внимание на служителите си. Ами те при нас са голяма част, обаче аз, често казвам, имам притеснение, че не са представител на извадка. понеже когато говорим за бизнес с роботи и с автоматизация, моите субективни наблюдения са, че във всеки бранш, значи независимо дали се произвеждат машини чаркове, дали се произвеждат нещо в сферата на кораборемонтните дейности, дали се произвеждат, примерно, кари, нали, електромотокари, значи има едни, може би, 10% от предприятията, които са лидери. Те си имат ERP системи, примерно, и имат си CRM, -и, имат си, дори между другото съм виждал едно от малкото български предприятия, които се занимава с производство на CNC машини. Ето, примерно, тръгва да ползва една от функционалностите за разработка на машинно самообучение без кодене в таблю, нали, което бих казал, е на средноевропейско ниво, да не кажа западноевропейско ниво. Обаче имам притеснение, че извън тия 10% от предприятията останалата част не, не е толкова напредничава. Нали, аз самия съм влизал в цехове, цехове, заводи в България, дето нали, не искам да обиждам никой, но то там е каторга. Нали, то само по работните условия се вижда за какво става въпрос. Така че заради това бих казал, че може би не са, не са голяма част. И все пак, какво бихте да препоръчали като една, две, три стъпки задължителни на тези компании, които все още не са осъзнали, че трябва да ускорят процеса на дигитализация на процесите си. Да, да. Ами първото нещо, аз това с мобилните приложения, между другото, винаги го препоръчвам, понеже наскоро си говорихме с познат, няма казано от кое е от терапетата. А, значи, то ми се опак, когато идат на проверка, гледаш как техниците пет пъти казват Герче, това ли беше нулата, нали, там ситуацията е доста особена. Казвам му, добре де, нали, тогава бях дал едно приложение, безплатно, нали, говоря в Android, което се ползва за трениране на електротехници, към що не го пробвате това, нали, съответно. Така, другото нещо е цялостната култура за споделяне на знанията. Понеже а, преди това си бяхме говорили пък в едно предприятие, точно което се занимава с кабелни инсталации в Плевен, той казва, нали, монтажниците тях не им трябва да знаят много, много от механика, не им трябва да разбират от ток, от физика, така нататък. Казвам, добре, да, ама въпреки това, земите му обясни малко повече по. Земете, споделете повече знания, а, и там, между другото, резултатите не закъснях. Аз даже бих казал, че нали, споделянето на знанията води до една такава мотивация по-особена у хората, дето дори да не е подкрепена, дори да не е подкрепена от пари, пак а, дава резултати. И на последно място, а, сега, понеже в а, един голям холдинг, който прави а, стругове, тия стругове, нали, там още е търговска тайна, кой, е, кой е голям производител ги ползва нали, от най-големите света що не кажете на служителите, че тия стругове се ползват за производството на едни от най-напредничевите електромобили, нали? да, да, разберат, че това, което правят, има смисъл. Да разберат, примерно, това, това също за кабелните инсталации. Казвам, служете им макет на колата, за да видят къде отиват кабелните инсталации, тия в сито, прочие. За да могат да разберат тия хора, че това, което правят, има смисъл, че допринасят за нещо по-сериозно. И общо взето, нали, това са така трите Хака, ако мога да употребя тая uh, жаргон на английска дума, с която аз съм видял, че се получават нещата и се дига общата, общата мотивация, а иначе е цялостна стратегия, аз нали, с това приключвам вече. Според мен, повечето менеджери в България, мое наблюдение, нали, не смятам, че е последна инстанция, толкова са ангажирани с договори с чужбина, с нови системи и прочие, че някакси винаги тази цялостната стратегия за... А, и то за обучение на дигитализация си винаги остава на, на заден план и винаги идва нов ангажимент там или в чужбина, или примерно нова реконструкция на част от цеха и винаги някакси я измества. Така че това са, това са моите наблюдения. Много благодаря. Аз имам един въпрос. Много ми е любопитно, когато се каза за каторгата, защото знам за какво говориш, виждам съм и аз такива недигитализирани предприятия. Мислиш ли, че някога ще има възможност или шанс екзоскелетите? които са, да кажем, и социална функция към работещите в тежки индустрии да, да влезе и да помогнат. А, аз, между другото, мисля, че там най-вече зависи от а, на заок, защото а, нали, има доста предприятия, където а, аз даже, между другото, им пример мога да дам от Шкода с българската група, която работеше там, значи в Шкода, за да сложиш гумата на а, карусерията, нали. съответно трябва да я дигнеш с една подемна машина, обаче там, сега тук доста говорихме за маргинализирани групи, проче, там в Шкода просто таборска група, която работеше, ги дигаше на ръка, защото с два бутона не можеш да се оправи. А, значи, тогава производственият директор от Шкода беше казал, а, според мен, в... това говореше за Чехия, разбира се, да. Каза, според мен, екзоскелетите ще навлязат стимулирани от назолка тяхното, защото това са ти хора, които тежък физически труд една-две години няма проблем, нали? обаче след 10-та -10 година този човек ще развие, нали? не съм медицинско лице, какво ще развие, но ще легне на здравната система почти задължително. Един телк и трябва да му плащаш, нали? Тъ, за да се предотврати това, е тая технология нещо, което може би в един момент здравните каси ще видят ето, предпазва човека, помага, има логика да се съфинансира и това би бил, според мен, моделът с който повече навлязат екзоскелетите, обаче доколко примерно и нашата здравна каса би видял потенциал в него, вече това не мога да кажа. Много благодаря на всички, които участваха до този момент с времето доста напредна, напреднахме, но искам да, да включа две дами, на които изключително благодаря за това, че са тук при нас. И да им дам думата: Вие имате непосредствената задача да реализирате фирмени политики в областта на дигиталната трансформация, включително и по отношение на повишаването на дигиталните умения на работещите. Госпожо Маджарова, обръщам се първо към вас. Вие сте изпълнителен директор на Teletech Electronics, единственият производител в България на пълна гама сигнално-охранителна и пожароизвестителна техника. Работите в компанията от 1992 година. Под ваше ръководство фирмата разработва над 650 нови продукта, които се продават в над 80 държави. За да отбелязвате такива успехи е необходимо много силен, компетентен екип. Кажете ни как го постигате, какви вътрешно фирмени политики провеждате, така че да берете такива плодове да имате такива успехи. Аз обикновено говоря пред 200 човека без микрофон, така че мога да се правя. А, а, нашите менеджери са не толкова дълго колкото мен във фирмата, но също достатъчно дълго. И всъщност за нас това не е работно място, това е кауза. Трудно е да се обясни с две думи. А, но нашата фирма е примерно това, за което говориха всички, защото а, ние имаме от специалисти, каквито има при господин Димитров, до хора в производство, които не е нужно да имат някакви особени а, дигитални умения, но пък те ни трябват такива. В смисъл, взимаме хора, които не са обучени вече, защото не можем да намираме а, достатъчно обучен персонал за производството и това си е предизвикателство, как да се обучават тези хора. Тя ние имаме процедури за начално обучение, процедури за менторство, за а, оценка на изпълнение на хората, а, които обаче са придружени с а, две неща. Едното е а, финансов стимул, защото специално за. За нивата производство това работи най-добре. И той е изразен по начина, ако добиеш и това, минаваш на следващото ниво, защото има различни нива в производството. И другото е с едни много сериозни обяснения, как работата им ще се облегчи и всъщност ще им е доста по-лесно да работят. А, така се опитваме да работим с мотивацията. Останалата част от фирмата, това са нас, 130 човека всички много искат да се учат. Така че там няма проблем с а, ученето ежедневно и цял живот. А, но наистина я има тази сегментация, която има ни хора, които трябва да се, а, да се работи много стабилно с тях. По отношение на това, което каза Ясен, а, Проблема с киберсигурността е много сериозен. Ние имаме всеки ден някакви казуси по темата. И наистина обучението на персонала е много важно да знаят какво да правят ежедневно, превантивно. Обучаваме си и клиентите, защото имаме излъгани клиенти не от нас, но от подобни атаки. Така че нещата са наистина много сериозни. А, това, което ние стартирахме миналото година в края е а, стратегически срещи, за да определим на къде ще ходи фирмата в следващите 5 години и дигиталната стратегия е част от това нещо. Там влизат и софтуерни роботи и така нататък. Неща, които обсъждаме в момента, не сме ги финализирали като а, стратегия, но това правим. И това трябва да правят всички задължително. Това, което аз виждам като проблем в фирмите а, да се ги дигитализират е а, финансовия ресурс. Това струва много пари. И да се искат малки фирми да влагат много пари за да си правят erp и така нататък е много хубаво, но мисля, че имат нужда от помощ. Ние можем да си го позволим, не всички могат. Много благодаря. Вие сте пример наистина за много компании, а, които не са осъзнали необходимостта от това, че трябва стратегически да подходят към този проблем а, и да планират. А, и сте напълно права, че финансовият а, ресурс, който трябва да се отдели е много висок. Това излезе от нашите изследвания като резултат, като една от бариерите, които възпрепятства по-оскорената дигитализация. Така че наистина тук пък е ролята на публичните институции, които трябва да подпомогнат това. Има финансови а, инструменти за, за такъв тип дейности. Надявам се да, да отидат по най-бързия начин и по най-ефективния начин при компаниите, които а, трябва да, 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 да се дигитализират и, да, и са гръбнака на българската економика, защото наистина по-големите компании могат да се справят, но по-голямата част от компаниите в България са микро и малки предприятия, така че те наистина имат нужда от подкрепа. Госпожо Пенева, Вие сте финансов директор на Папа и човекът, който отговаря за дигитализацията на процесите в цялата холдингова структура. Вие сте в друг сектор, той не е високотехнологичен, но все пак кажете ни съвсем накратко какви действия предприемате по отношение на обучението на работещите при вас, когато се налага внедряване на дигитални технологии. Срещате ли някакви специфични пречки, бариери в този процес? Благодаря, госпожа Дончева, за дадената дума. Благодаря и на Българска стопанска камера, че ми позволи да взема участие в проекта. Както вече казахте, нашия сектор е така наречения нискотехнологичен сектор, тъй като производството на масла не изисква. Такъв елемент на дигитализация е какъвто изискват високотехнологичните сектори, които коментирахме преди малко, но въпреки всичко, при нас има много бизнес процеси, които трябва да бъдат дигитализирани. Най-голямото предизвикателство пред сектора е, че предприятията, въпреки че ние сме големи предприятия, са разположени в райони на страната, в които има много затруднен достъп до квалифицирана работна сила. Говоря за малки градове които даже не са и областни градове. В области като Добрич, в области като Великотърновска, в области като Силистренска, в които действително намирането на специалисти с високо ниво на дигитални умения е голямо предизвикателство. Ето защо е много важно, наймайки специалисти, ние да подготвим такива програми за обучение, които да им позволят те да се справят с изискванията, които поставяме пред тях като работодатели. Кордеем се с това, че в нашата компания има много ниско ниво на текучество и именно това е основната причина, че от момента в който при нас постъпват хора, има менторски програми, по които те започват да се развиват и това е начинът първо да ги задържим, а след това да ги направим така, че те да бъдат, отговарят на изискванията, които имаме към тях. Проблема с въвеждане на новите дигитални процеси в нашата индустрия е голям. Тъй като а, не всички а, специалисти, които са а, работещи при нас, могат да бъдат убедени а, в а, необходимостта от дигитализация. При нас е много голям процент и на вътрешната да съпротива от ключовите хора в различните отдели на компаниите, и това не е проблем само в нашата фирма, това е проблем в а, всички предприятия от сектора. Това, което ние предприемаме, и което съветваме колегите партньори от другите предприятия, да изберат ключови служители, които да отговарят за дигитализацията в тяхната област и по този начин а, да създават около себе си клъстъри на хора, които да а, обучават а, на новите дигитални процеси а, и на а, новите умения, които трябва да имат хората около тях. А, разбира се... А, Ключова е ролята и на менеджмента в този случай, защото ако менеджментът не е убеден, че дигитализацията ще му даде конкурентно предимство, той разбира се няма да предприеме каквото и да било в тази връзка. Дигитализацията на процесите не трябва да разглеждаме като само цел. И за мен, като финансов менеджер, най-голямото предизвикателство беше да разработя така финансовите модели, че да покажа пряко ползата, която предприятието би имало от инвестирането на един немалък ресурс, не само в хардвер, но и в меки умения, в обучаването на хората. Бих казала, че, разбира се, можем да ползваме програмите, които се разработват от, новите, от оперативните програми предишните и сегашните, които сега ще се въвеждат, но още има много какво да се направи в тази връзка. Защото не винаги програмите, които са разработени, могат да отговарят на специфичните изисквания, най-вече по отношение на обучението. Защото при нас ние не сме настроени да се купува един хардвер, който, не трябва, който няма да може да се използва ефективно. И именно в тази връзка се радвам, че на тази маса се казаха, че ние имаме нужда от специалисти, които да разработят и да опишат бизнес процесите, които да бъдат дигитализирани. Това е най-големият най дефицит, който чувстваме в нашата индустрия. Именно помощта от IT сектора, от хора, които могат да разработят тези специфични процеси и да ни подпомогнат в дигитализацията им. Благодаря. Започнахме с партньора ни от Министерство на труда и социалната политика и предлагам да приключиме с партньора ни от КНСБ, господин Костов. Вие в КНСБ провеждате проучвания за доходните неравенства и евентуалните последствия от тяхното задълбочаване. Дигиталните неравенства са фактор за, за задълбочаването на доходните а, не, а, неравенства. От гледна точка на организация, която защитава а, правата на работниците, какви са пречките и какви са решенията според вас за преодоляване на това неравенство? И, и всъщност тук а, важният въпрос, който от самото начало. Ми се иска да, да задам на някои от събеседниците. Считате ли, че през инструментите на социалния диалог може да се, да се постигне някаква качествена промяна? Защото в Европейския съюз, ето господин Калфин ще каже, Вие имате такива изследвания за ролята на социалните партньори в тези процеси, дори като участие в създаване на учебни програми. Самото обучение се поема в голяма, голяма част от социал, социалните партньори. Имат роля и в образователната система, и в системата за образование на, на възрастни. Това как може да се получи в България, така че социалните партньори да имат активна роля в този процес? Благодаря. Днес се честват 150 години от раждането на Адам Смит и Джон Ленярд Кейс двете противоположни тези в економиката. Едните ги вие повече харесвате, другите не. Благодаря за поканата. А, мислех да говоря в началото за всички съвместни работи, които сме правили КНСБ и БСК в връзка с дигитализацията, общи проекти, включително становище, които сме правили в рамките на економически и социален съвет и така нататък, но се отказах, слушайки хората преди мен, стана ми много така интересно. И всъщност, докато ви слушах преди малко, жена ми ми писа, сина да ми е на една годинка и ми пише, давам му детски телефон и иска да скролва, и като видя, че не е тази скрин, го хвърли. Та, си да, сина ми е на една годинка. Всъщност, да, всяка индустриална революция, предполагам, като се е случило, имало подобни дебати. Като този, разбира се, не е съвсем различно ниво на еволюционно развитие, но като цяло притесненията пред хората са били винаги идентични. Сега това, което ни различава в момента е скоростта, с която се случват нещата и може би невъзможността, включително и на институциите, и пък и на нас като хора, чисто еволюционно да възприемем това, което се случва. Тъй като всичко, което ни заобикаля, е експоненциално, както беше казано от хората преди мен. А, особено по отношение на Global Data Creation, -а. си извадих тук от интернет, нещо много интересно. За 60 секунди се пращат 230 милиона съобщения, 6 милиона души си пазаруват нещо онлайн, 6 милиона сърчвания в Google, 44 милиона хора виждат нещо във Facebook и това е за 60 секунди. Всъщност, ако го умножим по 24 часа и по 365 дни, също аз мисля, че няма такава математика, която да сметне нулите. Та всъщност, този Global Data Creation, който ми заобикаля в контекста и на изкуствения интелект, и на блокчейн технологията, ако щете, като една децентрализирана система на разплащане. И всичко това, което се случва, това са хоризонтални процеси. Хоризонтални процеси, които катализират неравенството. И ние, темата е дигитални неравенства, но всъщност дигиталните неравенства, всички от тези неравенства, които до момента са ни познати като общество, дигитализацията ги катализира и ги ускорява. И аз съм благодарен, че беше засегнат и средната класа, тъй като аз също смятам, че тя ще бъде най-силно засегната. Чета автори, които казват, че ниско квалифициране и високо квалифицирания труд ще останат по различни причини. И тези, които са по средата, а всъщност те са двигателя на всяка една економика, ще бъдат масово заменени или пък допълнени с нови технологии. И сега тук вече възниква въпроса къде е баланса между економическата ефективност и социалната справедливост. Да, има много индикатори, които измерват неравенствата, но те са агрегирани индикатори, като коефициент на джини, доходни неравенства, квинтилни, децилни, всякакви, които се сетите. Като отворите Евростат, ги има. Да, България е на последно място и не стои добре и се влушаваме за последните 10-12 години. Може би, ако се направят повече емпирични изследвания за това как влияе дигитализацията върху тези индикатори, ще се открият някакви значими връзки. Но според мен ключовия проблем е, че на нас не липсва статистическа информация за дигитализацията в България, за технологичния прогрес. Всъщност, ние разполагаме с един индекс ДЕСИ, който всички обичаме на такива форми да го цитираме колко е станал ДЕСИ. Нали, там има ни 5 под индикатора за човешки капитал, за използване на интернет, ако съм си ги написал, интегриране на дигитални технологии. Естествено, на последно място сме по всички. При това два пъти под средното за Европейския съюз. Но това е отново агрегиран показател. За да формулираме правилно каквато и да е економическа политика или каквото и да е поведение, било то бизнес или по-социално ориентирано от гледна точка на синдиката, ние трябва да разполагаме с данни с бази с данни, ние нямаме такива и според мен това е един съществен проблем на фона на целият този Global Data Creation, който се създава. И аз ще дам един пример с предната индустриална революция. Хенри Форд, знаеме кой е Хенри Форд, групен индустриалец, като измисля как да механизира цялата си поточна линия, съответно да уволни работниците си или голяма част от тях, вика шефа на синдикатите, в на Уолтер Ройтер, мисля, че се казваше. И те са двамата били добри приятели. Му казва, Уолтер, виж какво измислих, нямам нужда вече от работници. Уолтер uh, му отговаря страхотно, Хенри, сега остава да има кой да ги купи те коли. всъщност, uh, идеята за технологичната безработица, феномена Jobless Recovery в економиката известен, няма точен превод на български. Това е растеж без uh, намаление на безработицата. Ако ние си гарантираме економическа ефективност, висока производителност и добри показатели, било то фирмени или макроекономически, но в същото време увеличим безработицата в нейния технологичен характер или влушим всичките индикатори, които ги имаме или които ни липсват за неравенствата, то тогава в какво общество ще живеем? и аз това говоря за альтернативната цена. И не, че тези неща са вредни. Не, не са. Въпросът е да бъдат зададени в, как да кажа, да бъдат зададени в някаква по-балансирана посока и да бъде погледната от всички страни, тъй като наистина институциите изостават значително при формулирането на задачите. Даже мога да кажа, че ние като социални партнери последните години сме направили много повече в това отношение, като съвместни инициативи, от uh, изпълнителната власт. Тук съм категорично uh, сигурен в това, даже много често сме помагали. Uh, и тук всъщност дебата е за структурата и организацията на цялото общество, не на една, две или пет фирми или на един или два отрасала. Тъй като това е един хоризонтален процес, който наистина ще, ще промени изначално взаимоотношенията между всички економически субекти. И тук преди началото си говорихме за... Аз работя на Уил Смит. Там има първи закон, втори закон на роботиката, трети закон на роботиката И да направим един закон, всъщност, който да регламентираме всичко това. Благодаря ви. И аз благодаря. Господин Спасов, на вас ви се падна честа да затворите тази дискусия и да отговорите на всички въпроси, които бяха отправни към публичните институции. Заповядайте. Благодаря. Благодаря за поканата. Много е трудно човек след такава дискусия да направи едно зареждащо, мотивиращо заключение. Може би някъде към средата на дискусията бях настръхнал, не знаех какво да очаквам от близкото, даже средно-близкото бъдеще и почти бях отчаян. Благодаря на господин Чуклев, че разчупи дискусията. Усетих, че не съм излишен около масата. А, в интерес на истината би било много. Удобно да прескоча темата за Държавната администрация и необходимостта тя също да бъде част от тези обществени процеси, технологичното развитие, както навлиза изкуствения интелект. Безспорно, ние в Държавната администрация и специално Министерството на труда и социалната политика си даваме сметка за всички тези предизвикателства. И днешния форум е добър пример за това ще коригирам любо, чисто приятелски, че всъщност и програмата за развитие на човешките ресурси и колегите, които осъществяват анализите в Министерство на труда и социалната политика, о време видяха и това предизвикателство, свързано с дигиталните умения и заради това щетохме за необходимо да създадем и тази процедура, която дава възможност на социалните партньори да Разработят съвместно решения, които да ползва а, работната сила в България и а, всъщност да, да мислим и за нейното бъдеще. И то не е далечно бъдеще. Не говорим за а, период, който ще следва след 5 или 10 години. Ние вече сме в а, бъдещето. То е нашето настояще. Както Любо каза, всъщност. Технологичната безработица може би няма да повиши броя на работните места и ние, аз считам, че вече сме в този исторически момент, тъй като а, за първи път а, от а, както се следят данните за безработицата, безработните лица в България са малко над 140 хиляди. Независимо през кризите, през които преминахме, през COVID, през последиците от войната в Украина, тази бройка остава същата. Все още продължава да се 140 хиляди. В същото време данните показват, че износа расте, економическото развитие се забързва, но безработицата не намалява. Тоест, създава се брутен вътрешен продукт, но безработицата не, не намалява. И в същото време, както каза и господин Калфин, Брутният вътрешен продукт и дигитализацията на едно общество са скачени съдове. Може би не е случайно България е на едно от последните места по повечето от статистиките, но считам, че не трябва да се отчаиваме. Може би не трябва да глобализираме тази тема и да считаме, че когато говорим за изоставане от процесите на дигитализация, това въжи за цялата работна сила. Цялата работна сила в България е малко над 3 милиона и 200 хиляди души. От тях в заетост към днешна дата са включени малко над 2 милиона и 100 хиляди. Има един потенциал, неясно къде и как, опитваме се да ги издирим, идентифицираме поименно всички тези малко над 1 милион и 100, 000, за, да, за да им предложим преквалификации или включване в обучение. И съм убеден, че а, дигиталните умения и, и цифровизацията ще допри, допренесат те да влязат под една или друга форма в зетос. Само преди седмица, по повод това, което госпожа Ефремова спомена, имахме а, възможността, управляващия орган, да посети няколко предприятия. Едно от тях беше дървообработващо предприятие край Пловдив. Там не търсят дърводелци вече не търсят дърводелци, там търсят програмисти. Те си закупили необходимото производствено оборудване, за което не е необходим професионален дърводелец, необходим е програмист. Отидохме в Бургас, голяма фабрика за бомбони, всички знаете коя е. Там застанахме по край целия ред от машини до една машина, която сгъваше кутии за бомбони черноморец. Няма кои други. Работеше една жена. Опитахме ръководителя на смяната как е било преди. Той спомена, че 20 души звено е имало, което е работило на две смени. Общо, взето, 16 часа работни, са успели да сгъват по 1200 кутии. Тази жена за 8 работни часа сгъваше 16 000 кутии сама. Uh, преминахме, понеже идеята на посещението беше да заведем безработни лица, които да ги мотивираме, да видят, че не е страшно да се работи, да им предложим трудова борса, да ги свържем с работодатели, да ги включим в заетост. Най-големия проблем, най-голямото напрежение беше какво се е случило с тези 20 души, които вече били освободени, и а, дали на тях а, ще им се наложи да влязат а, и да се запознаят с дигитализацията, да влязат в различните процеси. Технологът, с който разговаряхме, каза, че има три степени на достъп до всяко едно производствено оборудване. Най-низкото изисква базови дигитални умения. Това са хора с ниско а, образование, основно или средно, които биха могли да работят с цялото оборудване. След това са технолозите при които имат по-сложен достъп и разбира се програмистите. От днешната дискусия аз мога да се изведа извода, че действително има риск за белите якички. За хората, които работят било то програмиране, било то в сферата на роботизацията, тези хора, които се грижат за производствените процеси в предприятията. В България не считам, че е чак толкова на опашката. Може би ще бъдат засегнати определен брой заети лица, но те ще се наложи да се преквалифицират и да започнат да общуват с изкуствения интелект. Някой трябва да му задава командите. С финансирането, което сме предвидели и за новия програмен период по програмата за развитие на човешките ресурси и това, което беше споменато в детайли от госпожа Ефремова по плана за възстановяване и устойчивост, целим да обхванем една седма или дори една шеста от работната сила в България над 700 000 души да преминат през различни нива на обучение за придобиване на дигитални умения. Нямаме амбицията да налееме в пясъка една купчина пари. Идеята ни е тези хора да могат да получат шанс или да останат на работното си място, в случай, че предприятието ускорено се дигитализира, или да могат да си намерят достойна работа, която изисква дори базови дигитални умения. Обедени сме, че държавната администрация много често за нея се говори като закостеняла не ти трябва изобщо да се сблъскваш с бюрократичната машина, но сме убедени, че в Министерството на труда и социалната политика, а бих могъл да говоря и за Министерството на образованието и науката, където доскоро работих и бях част от разработването на проекта за а, а, дигитализация на образованието, образование за, за утрешния ден. Uh, и, и двете министерства достатъчно адекватно анализират процесите и се опитват, може би малко по-бавно от uh, темпа, с който всички ние желаем, uh, се опитват да, uh, да отговарят на предизвикателствата на настоящето и на бъдещето. Вероятно, ако говорим за навлизането на изку... изкуствен интелект в администрацията, много uh, първото, което ми идва на ум е да го ползваме за статистика, за анализиране на статистиката, за електронни услуги, за предоставяне на информация. Има какво. Няма как индустрията да се дигитализира, пък държавната администрация да стои на страни и да не е част от този процес. Вероятно всички сме заедно в Кюпа, ако мога да използвам тая хубава българска дума и, и ми се ще е днес да, да завършим с нещо позитивно и то а, да, да не и, и мълбата ми е да не се плашам от бъдещето, което ни очаква. В Смисъл, не идва края на света, просто преминаваме на още едно по-високо ниво на развитие. И въпросът е да сме заедно с работодателските и с синдикалните организации и да не изоставяме и децата които много често, може би в следващите години, ще бъдат на по-високо ниво на развитие от а, своите родители. Това, което се опитвахме да обясним на безработните лица, и с това приключвам, е, че а, вече е минало, когато един човек извършваше, работеше една професия за целия си трудов а, живот. Вече се налага един човек да работи по 3-4 професии. А днес чухме, че дори не е необходимо да имаш опит, за да работиш нещо, което пък абсолютно ти е чуждо и не си го и учил. Така че бъдещето ни зове и предлагам да скачаме в него смело. Благодаря. И аз много ви благодаря, господин Спасов. Аз също се присъединявам към този призив. Към края на, на събитието сме. Господин Димитров обаче иска нещо да допълни. Понеже развращите се са успокоили. Вързам <съща> <съща> да се включа. Работните места, за които описвахте до тук, не са реално под заплаха те вече бяха автоматизирани от предишната революция. Третата и четвъртата. Технологите в заводите няма да бъдат заместени със сигурност. В момента те вече са оптимизирани в много голяма степен. Заводите, които са вели автоматизация, която ставаше дума преди малко, са автоматизирали. Роботи има вече от 40 години и така нататък. Професиите, които ще бъдат автоматизирани, са заплашени, са тези, които смятахме, че са абсолютно защитени от компютрите. 90% от юристите са заплашени. щитоводителите, човешките ресурси. Всяка една професия, която е свързана с офисна работа, която до този момент а, смятахме, че ще е от последните, които ще бъдат автоматизирани. Говорим за най-креативните части на нас като хора, всъщност са в най-голямата степен заплашени. И тук ще е шока, тъй като хората като цяло са разделени на три групи, когато става дума за изкуствен интелект. Първата група са тези, които са го създали. Колкото и да е странно, тази група е почти най-неадекватната в момента. Нали? Казвам го, защото си говоря с доста професори, учени, които знаят за тези алгоритми от 70-те години, 80-те години. Те са твърде близо, те са си гората и затова не могат да я видят. Те са твърде вътре в темата. Най-вероятно са им липсвали уроците по философия, по, по тези по-човешките предмети, за да разберат а, тяхната технология всъщност какви последствия има за обществото по принцип. Втората група са технологичните хора. Те смятат, че знаят за какво става въпрос, не са толкова надълбоко в темата, тъй като наистина е много сложна математиката, която стои зад изкуствен интелект. Но да речем, те пък си имат така една арогантност и си мислят, че знаят какво става. И третата група са, така, най-образно казвам, ще го кажа по-хуманитарните специалности. Тресни тези хора най-бързо се адаптират, като им се каже това, което описа преди малко колегата с телефона. Няма нужда да знаеш как работи. почвай да го ползваш, ще почва да си го ползват. Презвикателството е еднакво за и за трите групи в интерес на истината, а именно, че това не ни не, не е познато като, като ситуация. Никога не ни е, се е Всяка технологична революция създава повече работни места, отколкото е разрушила. Това е факт. И сега ще се случи така. Въпросът е, този преход обаче никога не е бил приятен, нито а, спокоен, нито лесен. И аз затова няколко пъти а, така, почертах. Дали ще има кой да купува колите. Да, ще има. Ако се адаптират китайците, ние не се адаптираме, те ще си имат работни места, ние няма да имаме работни места. Или американците, или който е бил там. Относно, така си, за адвоката, който си е загубил работното място. Аз това така ще го няка до някъде го казвам, но го почертавам много дебело. Единственото ни спасение и заплаха тук е естественият интелект. Всички ние трябва да проявим високо ниво на естествен интелект. Това ни е единствения шанс. Дали се халюционира изкуствен интелект? О, да, много. Но тук идва естественият интелект да прецени, когато го подвеждат. А, също така естествен интелект има и добри намерения и лоши намерения. Изкуственият интелект е множител на всички тези неща. Както можеш да измислиш всякакви ужасни неща, които можеш да свършиш с изкуствен интелект, така и е много хубави. Така че, а, ще завърша за по-далека нотка, шеговито, а, Съдружника ми е програмистът от нас двамата и много дълги години сме имали една така шега, че не знаем как ще свърши точно света, но сме доста убедени кой ще е винов. Само а, нещо да, да допълна, защото мисля, че е много важно това. Първото е, когато скачате в бъдещето, преди това си проверете парашута, защото това е правният подход. Горе и долу няма скока е както риска в едната или другата посока. Но подгответе се за скока, и другото е това е нещо, което според мен е, видяхме в доклада ви и не искам да го пропуснем. Изключително съм щастлив за това, че жените започват да присъстват повече. Uh, защото те имат много голямо участие с това да бъдем хора. Uh, и um, понеже всички препращат към терминатор в филма, uh, само Сара Конър може да победи Skynet. Така че тенденцията е положителна. Комбинирайте двете послания и да скачаме. В България сме шампион в Европа по жени, в и сектора. Повече от да. по две сме на средното. Да, това мисля, че е най-позитивната класация за България в рамките на Европейския съюз. А, искам да благодаря на всички, които взеха участие. А, и тъй като в началото казах, че ще дам думата и на колегите. И на хората, които не са на тази маса с коментар или въпрос, а пък аз искам да си изпълня обещанието и да попитам някой иска ли да зададе един единствен, последен въпрос, защото си признавам, че не успях да се справя с времето на, на това събитие. Така че, ако иска някой да зададе въпрос или да коментира казаното до тук, съвсем накратко, сега е момент. Ако няма, тогава искам още веднъж да благодаря на всички и да ви кажа, че отвън има обяд, малко позакъснял и надявам се разговора да продължи там вече в друга, по-неформална среда.